Благодарим и ти, Господи, че ни събираш и тоя следовет в това събрание. Ние вярваме, че ти си посред нас със своя дух. Днес ще имаме малко по-особено събрание, ще спомним за твоята кръв и за твоето тяло, което беше принесени в жертва на Голгота на кръста за нашите грехове, неправди и беззаконие, за твоята смърт, която ти изтърпя, за да можем и ние да сме живи, да можем и ние да наследиме вечния живот. Благодарим и ти, Господи, помогни ни с пълна сериозност да застанем пред теб, с пълна сериозност да пристъпим към Твоята кръв и към Твоето тяло. Ти казваш, аз съм хляба, който слиза от небето и който яде от този хляб. Има вечен живот и който пие от Твоята кръв, няма да види смърт. Господи, ние вярваме на Твоето Слово, вярваме за тия събития, които са станали преди близо от 2000 години на Голгота на кръста. Там ти взема нашите грехове, неправди, беззаконие. За кога на кръста нашите проклетия и нашите проклятия, нашите наклинания. Ние съжаляваме за всичко, което сме съгрешили пред теб. Молиме Те да ни простиш, да ни очистиш, да ни подготвиш, Господи, за да пристъпиме с сърца очистени и освободени, с очистена съвест. Господи, помилвай ни, благослови ни сега, помажи устните ни да хвалим Твоето име, помажи сърцата ни, Господи, и очисти ги от всякакво зло чувство. Умовете ни от всяка нечестива помисъл. Помогни ни, Господи, думите и мислите и делата ни да бъдат угодни пред Тебе и занапред да се доближаваме по-близко и по-близко и по-близко до Твоя Дух и чрез Святия си Дух ни очисти, освети, Господи, подготви за тази среща, този следовет. Ние те молиме за всичките тия наши братя, сестри, тежко болни, които са по болнични легла, които са по домовете, измъчвани от зли духове, атакувани от разни болести и страдания. Господи, молиме те, ние вярваме, че ти си бездействащ Бог, но си също и всемогъщ и си в състояние да развалиш и да освободиш всяка душа, която поглежда към Теб и призовава името Ти. Затова Те молиме, Господи, всички тия, които ще се молиме, те искат да се молиме за Теб, те призовават Твоето име и затова Те молиме да ги очистиш, да ги развалиш, да ги изцелиш и да ги върнеш в живота. Господи, помилвай ни, Отче Святи и прави ни, погледни на това събрание през жертвата на Твоя Син, през кръвта на Исус. Господи, помилвай ни, слава да бъде името Ти. Милост за Твой народ, Господи, милост за църквата Ти, Господи. Като свирепи вълци се опитват разни фалшиви учители да се промътват, да раздвояват стадото Ти, да разпръсват овците Ти. Ние Те молим и всеки такъв учител, магиосник, гадател, врач, да бъдат разкривани и изобличавани по църквите. Господи, помилвай страната ни и народа ни, опази страната ни от тия събития, които стават от тая бежанска вълна, да не залее България. Господи, смили се за страната ни и за народа ни, опази ни също така от природни бедствия, опази ни от катастрофални земетресения, наводнения,
Господи, помилвай ни и бъди с нас и в нас и ни дай Твоята благодат, защото ние сме едни недостойни и безполезни Твои слуги и без Твоята благодат нищо не можем да сторим. Затова Те молим за благодат, за хваление, благодат за молитва, благодат за говорене и благодат за слушане. Молим Те, отстрани Тоя дух на приспиване, който се опитва да приспива и говорители, и слушатели. Моля Те да очистиш атмосферата в това място и да осветиш това място. Защото вярваме, че Божия дом се освещава от онзи, който го обитава и знаеме, че Ти обитаваш местата, където се призовава Твоето име, където се чете Божието Слово, където се принасят молитви на Всемогъщия Бог. Освети това място. Слава да бъде на името Ти, молим Те за нашите поплът роднини, роднините на бащите ни, на майките ни, близки, братовчеди, съседи, приятели, привличай ги към себе си и прибавяй ги към спасяващите се. Господи, днешния ден в Православната църква си спомнят за своите покойници. Ние Те молим, Господи, всички уния, които в скоро време са се разделили със Свои близки и роднини, утеши ги, Господи, Душе Святи, защото ние сме безполезни утешители, а Ти си наречен Утешителят. Утеши ги, Господи, и припомни им чрез Словото Си, чрез дарбите Си, че те не са умрали, но са преминали и се намират в едно друго измерение и живеят всички ония, които са вярвани в Тебе, защото си ни обещал. Аз живея и Вие ще живеете. Благодариме Ти, Господи, за преголемите обещания, които си дал на Твоя народ. Помилвай ни, благослови ни, ръководи ни, пази ни. Молиме Те, Душе Святи, чрез Твоето присъствие, чрез Твоите дарби, видения, откровения, разкривай, изобличавай, поправяй, насърчавай, изцерявай, утешавай. Господи, кой от каквото има нужда, докосни се. Сега Те молиме за брат Йордан на Страваска, който е получил нещо като инсулт, може би. Смили се за него, възстанови го. За Тебе възрастта няма никакво значение. Аз съм свидетел на изцеревани 90 годишни, 96 годишни хора. Затова Те молиме, докосни се до брат Йордан, възстанови, Господи, ума му, съзнанието му, говора му, движението му. Помилвай него и сестра Васка, благослови ги, укрепи ги, те се прибрали сега от Гърция, бъди с тях там, Господи, помилвай ги, слава да бъде на името Ти. Молиме Те, Свята Троица, един Бог в три лица, остани с нас, при нас и в нас. Амин. Пееме сега тия песни, които са около. Седми номер, моя Библия. Книга Ти, колко радости.
Небето чудо се разгръща, Бог любов поглежда сам към мен. Виждам там на кръста на Голгота, О Исус за мен е наранен. Отце и в ръцете и нозете, Жажда и напухани уста, И венец отрани на глава. Пие възхарните ребра. Небето чудно се разгръща, Бог любов поглежда сам към мен. Виждам там на кръста на Голгота, О Исус за мен е наранен. И подигравки след от кръста, щом си Божи син. Я улавя Исус всички клоки, но хвала Христос го победи. Миг небето чудно се разгръща, Бог любов сам към мен. Виждам там на кръста на Голгота, О Исус за мен е наранен. И сърцето ми весь мир ликува, то изми из кръвта си моя град. Що той, че любов поглежда сам към мен. Виждам там на кръста на Голгота, О Исус за мен е наранен. Моя Библия, моята книга си, степникува ми в най-труден час. Ти възкресваш мен, ти живееш мен, ти говориш винаги във мен. Миг небето чудно се разгръща, Бог любов поглежда сам към мен. Виждам там на кръста на Голгота, О Исус за мен е наранен. Следващото 310. Тия кръст там на Голгофски връх предаде сам Исус на Бога. Жестока безсмъртта, ужасни болките, велика любовта към нас и грешните. И сърце мое, да сбори, велика
на Голгота. Кой номер? Сестра Здравка, майче, знаеш, ама майче забравил. 676. Ей, Саша. Oh.
продължаваме. Първото послание към коринтяните стигнахме до 14 глава. Стремете се към любовта, показвайте ревност за духовните дарби, а особено да пророчествувате. Защото който говори на език непознат, той не говори на човеци, а на Бога. Понеже никой го не разбира, а духом говори тайно. Който пък пророчества, той говори на човеци за поука, утешение, увещание и утеха. Който говори на непознат език, той получава себе си. А който пророчества, той получава църквата. Желая всички вие да говорите езици, а още повече да пророчествате, защото който пророчествува по-горен е от оногова, който говори езици, освен ако ги тълкуват от църквата да получи поука. А сега, ако дойда при вас, братя, и заговоря на непознати езици, каква полза ще ви принеса, щом ви се не обясня? Било с откровение, било с познание, било с пророчество, било с поука. И бездушните предмети, като пищялка или гусла, които издават глас, ако не дават разделни звукове, как ще се познае какво се свири на пищялката или на гусла? Защото ако тръбата издаваше неопределен звук, кой ще се готви за битка? Тъй вие, ако не изговаряте с езика си разбрани думи, как ще се разбере това, що говорите? Защото ще говорите на вятър. Толкова, например, различни думи има в света и ни една от тях не е без значение. Ако прочее не разбирам значението на тия думи, то за говорещия ще бъда чужденец, па и говорещия ще бъде за мене чужденец. Тъй вие, бидейки ревнители към духовните дарби, залягайте да ги получите в изобилие за поука на църквата. Затова, който говори на непознат език, нека се моли за дарбата да тълкува. Защото ако се моля на непознат език, духът ми се моли, умът ми обаче остава безплоден. И тъй какво? Ще се моля с дух, ще се моля и с ум. Ще пея с дух, ще пея и с ум. Защото ако благословиш с дух, как ще каже на твоето благословение амин, оня, който е от простолюдието, когато не разбира какво казваш. Ти благодариш хубаво, ала другият се не получава. Благодаря на моя Бог, задето повече от всички ви говоря езици. Но в църква предпочитам да кажа 5 думи разбрани, за да получа и други, отколкото 1000 думи на език непознат. Братя, не бивайте деца по ум, бъдете младенци за злото, а по ум бъдете пълнолетни. В закона е писано, на чужди езици и чужди уста ще говоря на този народ. Но и тъй няма да ме послушат, казва Господ. Защото езиците са белег не за повярвалите, а за неповярвалите. Пророчеството пък не е за неповярвалите, а за повярвалите. Ако прочее се събере цялата църква, наедно и всички говорят на непознати езици, влязат невежи или неповярвали, не ще ли кажат, тие са полудели. Но кога всички пророчествуват и влезе някой неповярвал или невежа, то от всички се изобличава, от всички се осъжда. Тъй, че тайните на сърцето му стават явни и той, като падне ничком, ще се поклони Богу и ще каже, наистина с вас е Бог. И тъй какво да се прави, братя, кога се събирате и всеки от вас има кой псалом, кой поучение, кой език, кой откровение, кой тълкование, всичко да става
за поука. Ако някои говорят на непознат език, нека говорят по двама или най-много по трима и то подред, а един да тълкува. Ако пък няма тълковник, те да мълчат в църква, а да говорят на себе си и на Бога. Пророци пък да говорят двама или трима, а другите да обсъждат. Но ако дойде откровение някому другиму, който седи първия, нека млъкне. Та един след други можете всички да пророчествувате, та всички да се поучават и всички да се утешават. И пророчески духове се покоряват на пророци. Защото Бог не е Бог на безредие, а на мир. Тъй по всички църкви между светиите. Жените ви в църквите да мълчат. Там не е позволено да говорят, а да се подчиняват, както казва и законът. Ако пък искат да научат нещо, нека питат мъжете си вкъщи, понеже е срамотно жена да говори в църква. Нима от вас излезе Словото Божие, ни само от вас достигна. Ако някой се мисли, че е пророк или изпълнен с дух, нека разбере, че това, което ви пише, е Господни заповеди. А който не разбира, нека не разбира. И тъй, братя, показвайте ревност да пророчество за пророчествуване, но не забравяйте да се говорят езици. Но не забранявайте да се говорят езици. Забранявайте. Всичко да става с приличие и ред. Амин. Така, може да се натърш. Има много богослови, православни, католици, евангелски, които биха с удоволствие махнали тая 14 глава от посланието към коринтяните. Даже в Франция на брат Пламен беха му казали, че тая глава 14 се отнася само за коринтяните. И той беше им казал там на пастира, ми дайте да отрежаме 14 глава и да я махнем от Библията и да я пратим на коринтяните. Показвайте, стремете се към любовта, показвайте ревност за духовните дарби. Има ли го това у нас? Задремали сме. Едно време го имаше, но сега има ли ревност към духовните дарби, към пророчество, към откровение, към езици, към тълкование? Има ли тълковател сега между нас? Няма. Защо няма? Защото сме задремали. Защото не искаме да изпълняваме. Защото такива учители има по църквите, които казват, това не е важно. Избират един стих от цялата глава и казват, ето, това казва апостол Павел. Нали? Ще бъда меч, що звънти и кивал, що звека. Какво главно ни говори тук апостола? Че ние имаме два начина да се молиме на Бога. Един е начин да се молим с ума си, а другия с духа си. Да се молиме с ума си, а другия с духа си. Кога се молиме с ума си? Когато се молиме и подреждаме молитвата в главата ни, в мислите ни. Разбира се, когато говорим на непознат език, нашия дух говори тайни на Божия дух. И тогава се молиме с духа си. Когато се молиме с ума си, ще се измориме. Но ако се молиме с духа си, или говориме тайни на Бога с духа си, може с часове да стоим на молитва и няма да се изморим. Защото духа не се изморява.
Но тук искам да ви кажа, че това разбиране, че само когато говорим на език, се молим и с духа си, не е така. Може да говорим на разбираем език, на български език и да сме изпълнени с духа и да се молим с духа. Тогава ние се молиме и се чудиме на думите, които изговаряме. Защото не ума ни, а духа ни говори. Духа говори. Нашият дух се свързва със Святия Дух и нашият дух, който знае тайните в човека, до костите му, до всичко знае къде и какво има, духа го знае. Ума не го знае. Ума трябва да го научи. И затова не само в евангелските църкви може да се го молиме с духа си, защото виждаме, че има такива молитвеници в православната и католическа църква, които са останали от светиите, от свети Василий Велики или Блажени Августин или други, и ако вземете една дълга такава молитва, ще видите, че не може там да прибавяте нито една дума, нито да отнемете от нея. И разбираш, че тая молитва е дадена на тоя светия от духа и той се е молил на неговия си език, но е записал тая молитва и тя е от духа. Но това, което аз се моля на Бога, чрез Божия дух, не е редно същото и ти да повтараш по мен. Нали? Защото твоя дух има други проблеми. Ти имаш други проблеми, които има да кажеш. Не ви ли се е случвало некога, че искате да се молите за някой човек и вместо този човек изговаряте друг човек? Защото другия човек има по-голяма нужда, а той за когото сте си намислили да се моли, той няма нужда. И така Святия Дух те прехвърля да се моли за човек, който има по-голяма нужда. Важно е да има тълкование. Ето ние чуваме тук, че когато няма тълковател, не трябва да се говори на език в църквата. Тук нали, има един стих, който казва да говори, да не задава себе си. Това, който иска да говори на език. Значи може да говори на език, ама тихичко, не да извиси глас на всичките и да говори на език, без да го разбират хората. Освен ако Святия Дух не го изпълни със сила, и той без да иска, се изпълни със сила и изговори тия думи, които може да бъдат за изобличение на някой, който знае този език, който разбира този език. Нали? Ние говорихме вече за този случай с Равин Данаил, който отива в църквата Бачо Киро, там сестра Цонка говори, пее на един мъртъв език, халдейски език, който никой не го знае, но той го знае. И тази изговарят думи, които се отнасят за него, на този мъртъв език. Само той го знае, в целата църква той знае този език. И тогава той се заинтересува, сестра Кина пък тълкува този език, той отива при нея, пита и нея, ти откъде знаеш този език? Не го знам. И тогава му обясняват за това, което тук в закона прочетахме, и на друг език ще говоря на този народ, но и така няма да послуша. И на друг език ще говоря. Когато се говори на непознат език, духа изговаря тайни на Бога. И в тия тайни дявол иска да надникне, но не може. Дявол има достъп до ума ни, поради греха на Адам и Ева. Те го послушаха и от тогава дявол има достъп до ума. Обаче няма достъп до духа ни. Той няма достъп. И затова не е за подценяване говоренето на чужди езици. Но за съжаление масово се подценява. Тая дарба се подценява.
И нещата могат коренно да се променят, когато човек се моли на език. Тие, които го правят това, от опит знаят, че не се изморяват и че може да стоят по няколко часа на молитва, защото духа им не се изморява. Но тук апостолът казва, че в църквата, ако няма тълковател, е добре да се казват 5 думи на разбран език, отколкото 1000 на неразбран, когато няма какво да разберат хората. Ние вече говорихме в миналата глава, че ако нямаме любов и ако нямаме вяра, дарбата може да ни е останала, ние само ще си говориме, но нищо няма да стане с това говорене, защото Господ, дарбите остават. Дарбите остават, но Господ, ако се е оттеглил, Святия Дух се е отдръпнал от нас, ако сме извършили гнусни и смъртни грехове, нали, говорих по този въпрос, че ангела не може да присъства там, където има грех, греха смърди и ние може да си говорим на език, но няма кой да ни чуе. Ако живеем в грех, затова трябва да си изправим живота. Сестра Розалия, вчера видях една малка книжка молитви за деца. Моля те, ако можеш да ни я дадеш и да я разпечатим. Чудесна е. Чудесна е на малките деца как да се пазят от греха. Какви? Чудесна е за децата. Ето, немало литература, немало вероучения, немало. Има всичко, нема желание да се даде на децата тия неща. Ама то и за нас е важно, не само за децата. За всеки един от нас е важно това. И затова е добре да има пророци в църквата, които да пророкуват, които да говорят и да изобличават греха, да разкриват това, което не е угодно на Бог. Разбира се, Господ дава потвърждение на това, което обикновено се дава по един или друг начин, чрез пророчество. И затова казва, когато някой тълкува или пророкува, другите да разсъждават. Другите да разсъждават. Дали това, което той човек пророкува от Бога, дали не от Бога, дали е за насърчение или е за бъркоти, защото има и освен пророци и лъжи пророци, които се вмъкват по църквите, умишлено са изпратени по църквите, свързани с държавна сигурност, да се дават бъркоти. И аз съм свидетел на такива пророци и знам последствията, какво им се случи на тия лъжи пророци, които дойдоха да пророкуват нашето събрание и не само на тех, но и на децата им, и сега на внуците им. И сега на внуците им, на тия лъжи пророци. Така че не е лесна приказка и лесна работа да влезеш в събранието и да изговориш една лъжа. Пратено от държавна сигурност да кажеш това ще стане и това ще стане. И сега майката на това дете ме пита, нейният баща беше лъжи пророк. И тя ме пита, защо сина ми загина? Еми, защото баща ти беше лъжи пророк. За това. Ама как може? Еми може. Къде го пише? Пише го в 5 глава ли, или 3 глава ли беше там на Второзаконие. Аз съм Бог. Всемогъщ. Много милостив. Много жалостив. И благославям потомството на ония, които ме обичат до 1000 поколение. Но наказвам до 4 поколения, ония, които ме мразят. До 4 поколения. И ние сме ги видели тия неща, да не ви занимавам с тях, но аз съм свидетел на такива неща. Какво се случи с тия хора, какво се случи с децата им и после и с внуците им.
Защото е писано още в закона, казва, ако се дигне човек между вас, пророк, който ви разкаже сън или видение или пророчество, и то се сбъдне и всичко се изпълни. Но ви каже да отидем и да послужим и на други богове, вие не слушайте този пророк, защото аз чрез този пророк ви изпитвам, обичате ли вие Господа вашия Бог, а този пророк ще бъде изтребен и сред народа. Ще бъде изтребен. Той е пророк, не е лъже пророк, но е пророк. И казва на хората да отидат да се поклонят и на други богове. Такъв беше пророк Анания. Той беше пророк. Пророк Еремия отива в храма, Бог му казва да вземе един ярем, да отиде в храма с ярема и да каже, че така ще бъде наденат ярем на този народ, който не иска да се покае, който е напълнил храма с идоли и ще бъде роб Вавилон 70 години. И срещу него застана един пророк Анания. Взема ярема, чупи го и каза, това няма да бъде. Верно е, че Израел ще отиде в Вавилонско робство, но само 7 години. И пророк Еремия казва, дай Боже да бъде така. Дай Боже да стане така, както ти казваш, а не както аз казвам. И си тръгна, но като излезе от града, дойде Божието Слово до пророк Еремия и му каза, върни сега в храма и кажи в храма. Понеже пророк, Бог го нарича пророк, Анания говори от себе си, от себе си, до година по това време той ще умре. И му кажи, ти щупи дървения ярем, но Господ ще ти направи железо. Не може, на нас кого ни харесва, това да пророкува. На нас кого ни харесва, нали, такива работи да пророкуваме. Ако ти е дадено пророчество, говори, не се притеснявай. Не се притеснявай. Ако е дадено видение или сън за това наше събрание, кажете го, не се притеснявайте. Ние ще разсъждаваме, защото Господ иска хората да се оправят, не да буксуват на едно и също място. И тук стигаме и до този проблем с говоренето, което, нали, пак ви казвам, че в църквата човек може да говори на език, но тихичко, без да смущава останали. Ако няма тълковател. Ако няма тълковател, защото Бог е Бог на мира. Иначе казва, ако всички говорите на езици и влезне един външен човек, или човек, който не е повярвал, няма ли да си помисли, че вие сте луди, че е влезнал в блудница. Няма ли да си помисли? Обаче, ако всички пророкувате и влезне този човек и почвате да говорите за него това, той ще падне, ще се поклони и ще каже Господ е между вас. Една сестра от Англия се обади, че се е молила, когато ние сме тук били на молитва. Молила се и казала, Господи, първо аз съм сгрешил, като съм казал, че тя от консервативно, така ми прозвуча, нали, консервативно евангелско семейство, а тя била от консервативно православно семейство. И не знае, има ли страх е да отиде на евангелска църква. И се е молило, Господи, мога ли да ходя на бой на ливада в това събрание?
И аз се моля за нея. Споменаваме тук и брат Ясен става и казва, за нея ми се даде само две букви. Да. И тя се обажда оттам и казва, отговора ми се даде там от вас. Е, от Бога ли е това? Да. Да. И вика, ще дойда на Бодина, брат. Моята сестра отива на Бачо Киро и се моли, Господи, да не сгреша пред Тебе, да не си променя вярата. Моля Те, дай ми отговор сега, като влезна, ми дай отговор. В момента, като влизам, ми дай отговор, мога ли да хода тук на църква. И пастирът чете, Ана се моли, Ана се моли. И казва, благодаря Господи. Отговорът е готов. А той чете за Ана, дето се моли там за, на Самуил майка. И казва и така, започна да хода на църква. Господ ще намери начин да ти отговори. Ще намери начин, но ние трябва да му вярваме. Ние трябва да му вярваме. Така че не се очудвайте на един човек, който нали, цял живот е бил евангелски християнин и сега ще влезе в православната църква и се чуди какво да прави, дали може да влезе, дали може да стои, защото там някакъв свещеник, не знам откъде се е появил, много свят, евангелисти и католици може да влезнат, но само в притвора, а вътре не имат право да влизат. Така ли е? Не. Така ли е? Или православни, ако отида в католическа църква, може ли само отвънка да стоят? Или тук да седат вънка на коридора? Това ли е истината? Това ли е истината? Не имат право. Кой раздава тия права? Те православните държавна казват, че канона им е такъв. Моля? Православните казват, че канона им е такъв. Аз съм седия свещеник. Ама няма канон. Сега питат го един от владиците, този, когато беше болен папата. Можете ли да се помолите за изцелението на този човек? А, не мога. Той е католик. Ама Исус казва, а той враг ли ви е? Еми, до некъде сме врагове. Еми, Исус казва, молете се за враговете. Ама канона не позволява. Ама канона, ама Исус казва, молете се за враговете си. Журналистката му казва, той ви е враг, нали? Ама помолете се за него. Не мога. Какво прави този канон? Кой ги измисли тия канони да разделят християните? Не мога, защото той ходи в еди коя си църква. Не мога. И затова ми казвам, вярвайте на всичко това, което е писано, но и може да вярваме на половината Библия. Не може да вярваме само на половината Библия. И тъй, вие, бидейки ревнители към духовните дарби, залягайте да ги получите в изобилие. В изобилие за поука на църквата. Залягаме ли? Не залягаме. Предпочитаме да назубрим отделни стихове и да ги като лозунги да ги цитираме и да ги вдигаме, а това не се получава. Абе, брат Петре, абе, моля ти се година наред, повтарам в Исусовите рана, аз съм изцелен и се съм болен. Ама сестро, там пише, защото не се чете, взима се един стих от Библията, в Исусовите рани, аз съм изцелен. Ама вярвам, бе, вярвам, обаче съм си болен. Ама предният стих пише, че това се отнася за ония, които живеят духом, а не плътски. А тия, които живеят плътски, може да викат в Исусовите рани са изцелени, ама няма да стане. То се отнася за ония, които живеят духом. Затова не взимайте и не цитирайте един стих и викате, Господи, ти си задължен, ти си... Чита там една книга, някакъв американец. Господи, Словото ти е в опасност. Брей, Словото на Бога е в опасност.
Ти ако не ме изцелиш, вика, словото ти е в опасност. Ще го изцели ли Господ? Ма нема да го изцели. Има условия. Има условия и за изцеление, и за благословение, и за всичко. И хората казват, его и си и нас, сестра ми се обажда, милата, ма брат Петре, защо се получава, всеки ден повтарям едно и също нещо, и все съм си болна, и все викам Исус Витаране, аз съм изцелена. Обаче, вижте, вярно ли е това слово? Чрез неговите рани ние се изцерихме. Вярно ли е? Вярно е. Ама вижте какво пише преди тия думи, какво е записано тук апостол Петър. Той сам с тялото си възнесе нашите грехове на дървото. Та! Като умрем за греховете, да живеем за правдата. Като умрем за греховете, да живеем за правдата. Чрез неговата рана се изцерихте. Ама умрахме ли за греховете? Ма ако не сме умрали за греховете, няма да стане. Значи, за да действат този стих в неговата рана и ние сме изцерени, трябва да сме умрали за греховете. И да живееме за правдата. И тогава той е... Ама, брат Петре, ти много изискваш. Другите брата казват, нема проблеми, Бог изцерява и вярващи, и невярващи, изцерява и магиосници, изцерява. Не изцерява. Това са лъжи. Ето, казвам ви, една сестра предложи майка си, леля си, да се молиме за тех, защото те са, те баят. Не мога да се моля. Опитах се да се моля, но ме стисна нещо за гърлото и не мога да се моля. Какво трябва да направи майка и лели? Нека ме чуе, тя ме слуша. Тя трябва да отиде им да й каже, майко, лелео, пътувате за ада, вие сте слуги на дявола. Ама те ще ми се разсърдат. Ама нека ти се разсърдат. Ама да отидат в небето, а не да отидат в ада. А не да ги гаделиш, не бой се, не бой се и как си се, не бой, не бой и си заминат. Има условия, разберете, за всеко нещо има условия, за да ги получим тия изцерени и така нататък. Трябва да копнеем за духовните дарби, но обикновено това става, когато получим новорождението. Брат Димитър говори по този въпрос за новорождението. Еми, ние сме вече новородени. Нали? Баптистка, други църкви казват, какво ни трябва повече? Ми трябва ви да пораснете. Какво значи едно новородено бебе? Какво е едно новородено? То е бебе, то нищо не може да направи. То не може да ходи, не може да говори. То е новородено. Ама е само новородено. И от тук на там трябва да расте това. Да се храни със словесното мляко, да порасне, да почне да ходи, да почне да говори. А не да се остане джудже. Ние сме новородени, няма проблем повече. Повече нямаме проблем. Ма имате проблем. Имате проблеми. А защо не приемате духовните дарби? Ами, защото не е страх от лъживите дарби. Ние не може да приемаме духовни дарби, защото може да дойдат лъживи дарби. Запомнете това. Където има истинска дарба, лъжливите не вереят. А където няма истински дарби, там е пълно с фалшиви пророци и фалшиви дарби. Там вереят. Където няма кой да ги изобличи. На времето влизам в една църква, сънувам, че влизам в една църква и чувам, че Господ ми говори, вътре е пълно с предатели. Кой от църквата знае, че вътре е пълно с предатели? В момента имало около 600 ли, колко беха? Или 60 хиляди информатори по църквите. В момента държавна сигурност има към 60 хиляди информатори. И тук има 5-6 души сигурно. Разбирате ли какво става?
Ако дарбите ги няма, и те за това са против дарбите. За това са против дарбите. Съжалявам, че трябва да ги казвам тия работи. Един ден сънувам една нощ. Вие сте го учели това в мирния договор. Че си чул глас от небето като гръм. И както казва апостол Иван, като грас от много води, като гръм, разтресе земята. Ще очиста земята от това извратено и нечестиво поколение. И всички хора попадаха по земята. Попадаха по земята. Ние се молим сега за Пещера, после има вече 5 предупреждения за Пещера. Господи, какво да направим? Всеки да се помири с брат си и да сключи мирен договор с Небесното царство. Да се помири с брат си. А не се огледаме ние тук сега дали сме се помирили с всички брати и сестри. Не сме се помирили. Войни. За какво? За имоти, за ниви, за не знам какво, за казани речени. Постоянно има такива разправи. За какво? Първото условие е да се помирим и тогава да сключим мир. Иначе мира няма да върви. И виждам трима мъже и гласа от небето говори. Ето тия тримата са предатели. Те са в църквата. Ще ги изтребя. Кажи им. Единият предава в доброволния отряд, другият в държавна сигурност и третия в партията. Отивам при първи и му казвам, той казва, не е точно така, брат Петре. Отивам при втория, той ми казва, ти ли ще ми кажеш, ти си ходил в баптистката църква. И викам, колкото съм ходил там, да не е забранено за християни в баптистката. А третия каза, вярно е, брате. Брат Петре, станах кандидат, член на партията и ми поставиха партийно поръчение да те следа и да докладвам какво говориш, къде ходиш. Защото тогава ние ходихме по градинките, събирахме си попейките по градинките и там идваха хора, слушаха ни един по един и това много ги дразнеше. Нали? Дойде човек от градско управление на МВР и казва, тук ако говориш в твоя дом и проповядваш, нямам право да ти се бъркам, ама паналите по градинките да знаеш, че те арестувам. Вярно е. Само след един месец тия двамата си заминаха. Един след друг. А третия дойде тук, застана там и казва, ела, искам да те питам. Аз ли съм тоя, дето си писал в мирния договор, че съм станал кандидат член на партията и съм получил партийно поръчение да се викам ти си. Ти си, ама си жив, а у ния си заминах. Защо? Защото не може да се лъже срещу Святия Дух. Те си въобразяват, че аз съм научил некъде от държавна сигурност нещо и ги изобличавам. Тие откровения са много важни. Един много добър, кротък, усмихнат, учтив човек в Батистската църква. И аз много го обичах и го уважавах този човек, обаче Святия Дух казва, не му се доверявай, той е доносник. Утре ще го срещнеш. Кажи му, знам къде отиваш. А той ще ти каже, не е възможно да знаеш къде отивам. Кажи му, а за този отгоре не е ли възможно? За него е възможно, но не и за теб. Тогава му кажи, отиваш в доброволния отряд да предаваш своите брати от Баптистката църква. Покай се, защото ще умреш от рак. Целият ден мина, не го виждам този човек, викам, Господи, това не е от Тебе. И си тръгвам, качвам се в трамвая, хоп, той там в трамвая. И му казвам, знам къде отиваш, не е възможно да знаеш.
И за него ли не е възможно? За него е възможно, не и за тебе. Отиваш в доброволния отряд да доносничиш срещу братята и сестрите в Баптистката църква. Ако не престанеш, ще умреш от рак. След един месец ме срещна и казва, абе, получих, вика, едно писмо. И в това писмо пише, ей, предател, покай се, защото Господ ми каза, че ще умреш. Ти ли си го писал? Викам, кога да го пиша, но и ти казах. Ама аз спрех. Ако си спрел, нямаш проблем. Но ако не си спрел, заминаваш. Заминаваш. И минаха, може би, още 15-20 дни и казаха, еди, кой си брат, почина. От кво бе? Некъв скоротечен рак. Спрял ли е? Не е спрял. Необходими ли са тия откровения, видения са, необходими са да се очисти църквата? Имаше един приятел мой от Малашевци и ми предложи, аз бех без работа с един негов там съсед, да гледаме гъби. Аз отидах да видя помещението, обаче Господ ми казва, той човек е старши лейтенант от Държавна сигурност, не се занимава с гъби и не се занимава с него. А на него му кажи, на твоя приятел, че всеки ден, 12 часа е на пазара в доброволния отряд. 12 без 10, без 5 напуска Конгрешанската църква и отида там и предава кой какво е говорил, кой се обадил, кой е станал нов човек, кой е повярвал и носи там. Кажи му да се покае, защото ще си замине. Отивам и му казвам, а той се изсмя. Ми ка, ха-ха, глупости. Какво говориш? Обаче, като стана 12 без 10, той стана от църквата там и аз му дигнах ръката и му показвам часовник. 12 без 10. Заминаваш, ама ще умреш бе, човек. Млад човек, много по-млад от мене. И може би много скоро след това си замина. Брат Димитър го знае, ама айде да не казвам имената. Ваш комшията. Важно ли? Важно ли тия хора да се покаят? Защо? Защото им дава шанс Господ. Вижте на партийния член, на той комунист, се отказа да предава и е жив и здрав и до днес. Петко Бачваров се казва. Не Бочаров, а Бачваров, защото онзи ден е починал Петко Бочаров. И дава там някакви примери, които... Необходимо ли е? Необходимо. Необходими ли са сънища? Необходими. Необходими ли са виденията? Необходими са. Всичко е необходимо. Един ден ме извикаха в една евангелска църква в канцеларията и казах, слушай сега, брат Петре, да ти разкажем нещо. Ти много се заблуждаваш. Виденията, сънищата, дарбите са за Стария Завет. И вие ли мислите така? Какво пише тук? Стария Завет. И аз почвам, казвам, добре, айде сега, ще ви задам и аз един въпрос. В Новия Завет Йосиф сънува сън. Не бой се да вземеш Мария, защото зачето от нея е от Святия Дух. По Стария Завет. Сама те тя вижда ангел Господен, който ѝ казва, ще зачениш и ще родиш син да го кръсти името му Исус, да го кръстиш името му Исус. Как ще стане това, като мъж не познава? За Бога няма невъзможни неща. Отивай в Египет, вземи детето и Мария и беги в Египет. Върни се от Египет, ония, които търсиха живота му, измраха. От Стария Завет ли? И разбира се, вика, че от Стария Завет. Ама как ще обстаря, бе? Наричате ми Матея, първа глава. Това е описано там в Лука, втора глава. Първа и втора глава. Стане, добре. От кога започва, викам,
Новия завет. Ами вика от Петдесетница. Добре, щом е от Петдесетница, да видим какво става след Петдесетница. Втора глава. Деяния на апостоли. Рабите ви и рабините ви ще пророкуват. Кога? Последно време. А в последно време младежите ще виждат видение, старците ще сънуват пророчески сънища, рабите и рабините ти ще пророкуват. Ма това е за Петдесетница. Това не е сега за църквата. Добре е за Петдесетница. Дома на Корнелий, един ангел се явява и му казва, иди у Симон Осмара или Кожара, различни са преводите, и намери Симон Петър да дойде да ти говори думи, чрез които ще спасиш ти и домът. И той отива, намира го, а в това време апостол Петър е на покрива, моли се, вижда една плащаница, слиза и чува глас. Петре, заколи и яш. Никога, Господи, нищо нечисто не се е докоснало до устата. Това, което Бог е очистил, ти за нечисто да не читаш. Ти за нечисто да не читаш. Това от Стария завет ли или от Новия завет? Те мълчат. Ами цялото откровение на апостол Йоан от Стария завет ли? Абе, брат Петре, бе, ти се много си заблудил, бе. Ама ти за апостол ли се мислиш, бе? Ма не съм за апостол, вие ми казвате, че това е за Стария завет. Така че ще дойдат и при вас такива учители и ще ви кажат, дармите са за Стария завет, дармите са за коринтияните. Питайте го, Пламен ще ви каже, нямаше го да е. Дарбите за коринтяните. И той попитал, добре де, тогава да махнем посланието за коринтяните, да откъснем тази глава и да я пратим на коринтяните. И какво не изпълняваме ние друго? Тук на нашето събрание няма такова нещо, но аз съм бил в църкви, където гъмжат като пчели, и те се радват и казват, това е нашия кошар. Това е кошара на Господа. Цялата църква бръмчи на чужди езици говори и няма тълковател и да не говоря какво става. Нека си се молят, хората не има проблеми, но тук пише, че не трябва да бъде така. Че Бог е Бог на реда. Че може да се говори на език само един или двама и ако на третия дойде, дойде от Святия Дух, той идва, изпълва го Святия Дух първия да млъква. Обаче трябва да има тълковател. Ако няма тълковател, да мълчат. Да мълчат. За да има ред и дисциплина. Обаче, какво се получава? Сигурно и тогава в тогавашните църкви първи са скачали милите сестрички. И те казват, искам да чуем, искам да кажа, искам да питам и така нататък. Ама искаш, ама вижте какво пише тук. Благодаря на моя Бог, задето повече от всички ви говоря езици. Но в църквата предпочитам да кажа 5 думи разбрани, за да получа и други, отколкото 1000 думи на език непознат. Братя, не бивайте деца по ум, бъдете младенци на злото, а по ум бъдете пълнолетни. Защото езиците са белег за... За кой? За неповярвалите. А има такъв белег, казва. Имаш ли белег език? Имаш ли белег език, за да бъдеш приобщен към нашето общество, към нашата църква? И ще ви кажа един пример за един такъв белег език. Значи, една сестра тук дойде, седна и тя казва, аз съм новородена.
Кръстена съм Святия Дух. Как стана твоето кръщение със Святия Дух? Ами казва, казаха ми да викам кръсти, прости, кръсти, прости и кръвта, кръвта, обаче нищо не става. И тогава вика една от сестрите, изговори няколко думи и аз ги повторих тия думи, дето тя ги изговори. А викам, а сега моля да ги повториш? Не мога. А да, ама те ми казаха, че съм получила белек език. Белек език. Значи, казала съм няколко думи, да викам, сестър, няма такъв белек език в Библията. Но масово в Божия църква се говори за белек език. Може да кажеш една дума на чуш език и край, вече си кръстен Святия Дух. А може да си пророк, да имаш и целителни дарби, чудотворни дарби, всичко. Ако не си казал тая дума, край, никакви нема Святия Дух. По тая причина в Бургас една учителка по френски език отива в една домашна група и почва да се молят за кръщение. И тя проговаря на френски език. Слава на Бога, Бог да те благослови и почва да я водят от дом на дом, а тя е пратеничка на Държавна сигурност. И са ги изловили всичките домове, където се събират. Защо така? Ами защото нема пророчество. Защото нема го Святия Дух. Би следвало, ако тия всички хора имаха Святия Дух, да бъде разкрита тая учителка по френски. Да, веднага да Господа я разкри, да каже, тая фалшива. А тя са ги изловили всички. Да прави се, че говори език, тя знае, френски говори, френските и слава на Бога. Слава на Бога. Казвам тия неща и едните и другите да се знаят. Защото един ден сестра Мара Вирчева ми разказа, че са се молили за кръщение там на някой човек и са повтарали кръвта, кръвта, кръвта. Кръвта, кръвта, кръвта. Никой да не подценява кръвта на Исус. Да не се присмиваме на тия неща, защото е опасна работа. Но Бог изпълва там една сестра и Святия Дух я изпълва и тя и той пита чрез нея, чия кръв? И те почва да повтарят. Кръвта на Исус, кръвта на Исус, кръвта на Исус, кръвта на Исус. Обаче отново Святия Дух пита, на кой Исус? На Исус навин ли? И тогава те почва да се молят, кръвта на Господ Исус Христос. На кой Исус? На Господ Исус Христос. Ние знаем за коя кръв става дума въпрос, нали? Обаче трябва да знаем за какво става дума, защото има кръв на човеци, има кръв на животни, има кръв, нали? Кръвта е, в кръвта е живота. Затова внимавайте с тия кръщенета, не отричайте, не забранявайте да се говорят езици. Ето тук пише, 39 стих. Не забранявайте да се говорят езици. Не забранявайте. Обаче същият апостол казва, ако нема тълковател, такъв да мълчи. Нали? Да не избисава гласа си, да не стане бъркотия. А когато се даде пророчество, тогава тайните на сърцето стават явни. И такъв човек, който идва отвънка, ще каже, с тях е Господ, както тая жена, която е казала, тая сестра, Господи, дай отговор там на боли на ливада, дали да хода там. И брата става и казва, чувам само една дума. Да. И за нея е отговор. Отговора дойде. И какво трябва да правим, когато се събираме? Което не се прави. Всеки от вас има. Да, предложи. Псалом. Поучение. Език.
откровение, тълкование, всичко да става за поука. И тук го цитирам, за да се знае това. Ако някой говори на непознат език, нека говорят по двама или най-много трима и то подред, а един да тълкува. Ако пък няма тълковник, те да млъкнат в църквата и да говорят на себе си и на Бога. Не да високо да говорят, но може тихичко да се молят и да говорят на себе си и на Бога. Защото когато се говори на непознат език, нашия дух говори тайни на Бога. Защото аз съм чувал покойния брат Христо и той... Не, Святия Дух в мене говори тайни на Бога. Викам, не може бе, брат Христо, не може. Святия Дух и Бога, и Бог Отец да има тайни. Те са едно. Отец, Син и Святия Дух, те знаят всичко, не може да има тайни. Твоя Дух говори тайни на Святия Дух, тайни на Бога. Твоя Дух говори тайни, а не Святия Дух. Не, не, Святия Дух в мене говори тайни на Бога. И така си остана този човек, да си е убеден в това, че когато говори на език, Святия Дух говори, а не Неговия Дух. А тук пише, че Неговия Дух говори, а не Святия Дух. А Неговия Дух говори тайни на Святия Дух. И запомнете това, пророческите духове се покоряват на пророците. Не може, аз съм срещал много такива хора, които казват, не мога, духа ме кара да направя това и онова. И как не можеш? Не можеш, тук пише, че може. Значи той, дето не можеш да не говориш, не можеш да не станеш, не можеш да направиш това или онова, не е от Бога, защото Божия дух е дух на мир и на ред. И тук един стих, който много сестри биха искали да го нема този стих. И аз прочетах във братска любов, сестра Бинка Йолова пише в едно интервю, апостол Павел много е сгрешил, като е писал посланието до коринтяните, жените да мълчат. Апостол Павел е сгрешил. Вижте какво пише, как е сгрешил апостол. Жените ви в църквите да мълчат, тям не е позволено да говорят, а да се подчиняват, както казва и законът. И много често в нашето събрание, милите си, искам да питам. Искам да питам. Ама не, няма да говоря, само ще питам. Да чуем и запитането. Ако пък искат да научат нещо, нека питат мъжете си вкъщи. Понеже е срамотно жена да говори в църква. Да питат мъжете си в църква. Ама ако нямат мъж, ами накрая, като свърши събранието, тогава да питат. И тук, милите сестри, не ви укорявам, но много често се получава така. Вие имате право да кажете видение. Вие имате право да кажете съновидение, да кажете пророчество, откровение. Имате това право. Но какво се получава? Взимате думата, казвате видението и почвате да пердашите и да проповядвате и да получавате. Сега един брат ми донесе вчера и ми показа от интернет маса евангелски църкви, където на авона са жени. И проповядват жени. А тук какво казва апостол Павел? Какво казва? Има ли за жените служение? Ами има, има. Стариците да, какво казва там, да наставляват младите жени как да обичат мъжете си, как да възпитават децата си. За тях има работа. И жените обикновено са по-добри благовестителки от мъжете. Ние сме по-такива
темероти, а жените са по-контакти и по-бързо почват, създават връзки и благовестват. И могат да благовестват, могат да канат на църква роднини, близки, приятели. Обаче в църквата пише да мълчат. Ама това е било за едно време. Няма едно време. Няма за едно време. За сега се от нас. Не може да питате. Може да кажете видението, може да кажете сън, може да кажете пророчество. Но не можете да питате. Като свърши службата, тогава питайте. Ако па искат да научат нещо, нека питат мъжете си. Ако някой от вас се мисли, че е пророк или изпълнен с дух, нека разбере, че това, което ви пиша, са Господни заповеди. Това не са заповеди на апостол Павел, както говори Бинка Йолов. Това са Господни заповеди, жените да мълчат църквите. Отиваме къде беше? В Хисара. Пастира се нал на едно стулче тук долу до това и жена му проповядва. Гърми от тамбон. Абе, каква е тази църква? Бе? Отиваме в друга църква. Същата история. Сега ми показват по интернет жени и проповеднички. Има едно място в Стария Завет, когато цар Соломон построи къща за жените си и каза: не може жена ми да влиза в двореца, защото тук е бил ковчега на завет. Така го пише. Не може да влиза там, където е бил ковчега на завета и направи отделна къща за жените. Къде е този ковчег на завета? Светая светих. Олтара в православната или католическа църква. Амвона. Това е положението. Ама искате, не искате, харесва ви, не харесва ви. Това е положението. Това е истина. И много аз изпомням, когато бех дете, в православна църква жена не можеше да влезе в алтара. Сега обаче масово си влизат, излизат мъже, жени, влизат момичета, влизат жени. Въобще не ги интересува. Вече, защото завесата вече е паднала, и те може да влизаме всички там в Светая Свети. Не знам дали е така. И така, това са Господни заповеди. А който не разбира, нека не разбира. И тъй, братя, показвайте ревност да пророчествувате. Тук е пророчествуване. Но това е стара форма. Да пророкувате. Но не забравяйте да се говорят. Но не забранявайте да се говорят езици. Всичко да става с приличие и ред. Това е Божията воля. Всичко да става с приличие и ред. Може ли жена да предложи псалом? Може. Може ли да предложи песен? Може. Може ли да предложи видение, откровение или пророчество? Може, но не може да получава. Това е положение. Ако искате ми слушайте, ти си женомразец. Некои ми казват: брат Петре, ти си женомразец. Не съм женомразец, напротив, много почитам и обичам моите сестри. Всички сестри, не само една. Защото нямам жена и всички сте ми сестри. Всички сте ми като сестра ми. И аз гледам на вас като сестри. Обаче и на сестра ми казвам: нямаш право да се обаждаш в църквата. Мила сестро, мирувай и не се обажди. Тя ми се сърди, днеска ми се обади и казва: за другите се моли, за мен не се молиш. Абе, не е верно, бе, молих се за тебе. Не, аз слушах вашето време, мен ме нема никъде. Ма как те нема, като Панчо имаше видение, като се молехме за нея, един такъв свещеник ли с дълга брада.
И тя си чете такива книги там, за Свети Иван Рилски, за ней може би и Свети Иван Рилски. Молихме се? Не, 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 аз за мен не се молиш. И затова сега ще се моля за сестра ми, Господ да я благослови, да й помага, не само на нея, но и там на деца, на дъщеря, на зет имат голема нужда. Ако некой от вас има да каже видение, сън, нещо за насърчение, бил мъж или жена, да стане и да го каже, без обаче да получава. Имате дума. Свидетелство. Молихте се за мене, болеше ме крака, Господ ме изцери. Молихте се за мене, болеше ме главата, Бог ме изцери. Нали? Молихте се за мене, нема работа, намерих работа. Имате право да станете и да прославите Бога. Кажи се. Значи аз за първ път дойдох по-миналата събота. С мога за помощ за сина ми, Макси. Още не се бях прибрала, когато след това ми разказаха, че Максим е започнал да разговаря с баща си и е споделил, че е взимал наркотици. След това започна, той преди това не говореше, стоеше на тъмно и гледаше в една точка, но от този ден нататък започна да стои на светло. Какво се случи? Случи се това, че вие казахте да потърса нещо, което той се е пристрастил към него, с него се движи. Учила, слънчеви да, учила, учила си, да. На които пишеше отвътре демон. Да, сега така да се разказвам. Така, намерих турбичката на очилата, нарисувам дявол с остро копие върху буквата М, сина ми се казва Макси. Другото, което е... Ама той ли си е нарисувал това нещо или не, са? Не, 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 не. Така, а той ми каза, мамо, купил съм си очила, които са маркови, даймонд, нищо общо с марката даймонд. Нищо общо. Пишеше си демон. Демон пишеше. Демон. Изгорих, изхвърлих, прочиствам цялата библиотека, изхвърлям книги. Има напредък, но започна да говори сам, излиза навън. Пожелава в съботния ден, следващата събота, аз не можах да дойда, той стане и пожела да тръгне на училище. Не беше ходил на училище и когато отива на училище, а татко му каза, днес е събота, нали, така в понеделник ще ходи на училище. Но още го нападат, има още демони, които излизат в банята се. Той не се къпеше много дълго време, влезе в банята да се къпе. Час и половина се чуваше отвътре, натъпно се къпа, чуваше се съскане, ръмжене, на различни такива някакви гласове, които аз състоях отвън, вратата, третерех и се молих. Сега, чак вчера, влезе в банята на светло. Този път и се къпа само 20 минути. При това стоеше по час и половина вътре и съскаше и ръмжеше. Но сега се появи друго, появи се някакво отвращение от нас, родителите. Ние сме най-големите врагове в момента. Слуша музика агресивна, напишеше агресия, аз го проследих, агресия и килър, на убийство. И същото време Кемко е страх от нас, т.е. някой му е казал, не знам, че ние ли ще го убием, не знам. Ето това е за сега, това е. Състоянието. Да. Еми има подобрение, но се вижда, че това е... Някой му е подарил... Ето виждаш, че Господ открива нещата. Господ работи. Той е кълъв за очилата. Да. Му ги е подарил някой магиосник, някой враг него. И нали после говориме по този въпрос, но увеличават се откровенията за пещера. Вече пето откровение има, че пещера ще бъде изпепелена, защото е пълно с магиосници в пещера.
пето откровение. Имало е събрание в общо събрание в Пазарджик и там е станал некъв брат и е казал, ако жителите на пещера знаят кой ги очаква, един час няма да стоят в пещера. Там има голема ромска и турска махала и явно се занимава с магиосничества и ще се случи нещо, че ги изпържи Господ. Не мога да им кажа бягайте, но това са пет откровения, едно след друго. Повтарям ги, ако не съм ги забравил. Първото е една сестра, която ние се молихме за техния дом, нали, имаха проблеми, повярваха, покаяха се, получиха и церения и тя сънува сън. Взимайте си багажа и напускайте пещера. И тя ми се обажда по телефона. Кво да правя? Ма викам, не знам, аз не мога да кажа. Нали, вие решават. Бягайте. Второто, една сестра в църквата вижда видение. Вижда, че от небето лети един горящ кръст. И пада в пещера и града пламва. Третото видение. Един ангел стои горе над пещера във въздуха и държи най-голяма свещ. И тя гори свеща. Обръща свеща и я запраща долу в пещера и градът пламва. А кръста е ударил точно, така казва сестрата, която имал видението, е ударил турската махала, където се намирало църквата Света Петка. Четвъртото е това, ако некои знае какво ги очаква и още едно имаше петото, забрави. И тия хора в пещера сега се молят и молят всички ние да се молиме, да не ги сполети това зло, но да бъдат разкрити, изобличени магиосниците в пещера, а не народа да пострадат. Но ето виждате, че маса младежи има, които страдат. Ето ги тия двете момичета, тук идваха миналия вторник беха, Кристина и Емилия, сестри. И аз имах откровение, че те са болни от шизофрения в резултат на магиосничество, направено магиосничество върху тия деца. Абе, какво ще спечелят тия човечи, бе? Какво ще спечелят на комшиите децата да са болни? Какво печелиш? Но брат Чико казваше ми, от това се хранат. Те се хранат от нещастието на хората, да видят комшиите нещастни. Нали знаете приказката там за Нане и Ивоте? Ангела му казал, Нане или Ивоте, каквото искаш ти дам. Обаче това, което ще дам на тебе, на Нане, батко ти, ще дам двойно. Ако искаш къща, на брат ти две къщи. Ако искаш вол, на него два вола. Мислил, Вуте и казал, я земита ми изведи едното окове. Та да може да извади двете очи на брат. Е, тая завист разкъсва тия окултисти, магиосници, зли човеци, които не знаят какво правят. Но благодариме на Бога, че нещата се разкриват. Лека по лека се разкриват. Тук Павел отиде ли си? Димчо, Павел отиде ли си? Отиде си. Ние отидахме с него, беше заключил в една стая. Не дава никой да говори с него. Не пуска никой. И ние се молихме на вратата. Господи, мъмри го това нечестивец, да бъде освободен от това момче. Господи, смили се! И след тая молитва той пожела да отидем от тях. Отидахме от тях. Молихме се за Павел, той започва да идва тук. Започва да седи на първия ред. Молеше се е там с
Обаче майка му залетя там некъде по... Какви беха? Луковит, некъв пророк, почна да ги лъже. Сключила неква, имаха два апартамента. И продала и двата апартамента на некви мошеници и сега това момче е на улицата. И тя почина и се оказа, че тя е продала апартамент. А те се е излагали там да разпише и той сега е на улицата. Ето това става. Но слава на Бога, че е добре. Разхождат се, ходи на църква, ходи на Бачкиро, на други църкви. Освободи го Господ, а беше много зле. Но внимавайте родителите, лукавия ще настрои, ще го настрои срещу вас. Това е негова работа. Но това не е той. Това е Сатана, който настроя срещу майката и ти да знаеш, че това не е Криси, а това е лукавия, който се настроя срещу теб. Сега как е? Добре ли? По-тихичко. По-тихичко. Днеска рожден ден. Радвали се на рожден ден. Но за съжаление в България се увеличават повече и повече и повече. Хората, които са депресирани, които са вързани, защото си играят с огъня. Ще се молим за брат Цецо, ние му викаме Цецо йогата. Дали той се е занимавал с йога, но дали си очистил къщата, дали си очистил сърцето от тия упражнения. Защото хората, които се занимавали с йога, те са им останали в умовете, в главите, това упражнение лекува това, онова упражнение лекува онова. Нали? И той се е отрекал от йогата, но малко като не е добре, вика, я да опитам това упражнение, дали няма да ми помогне. И почва отново. Говорихме вече, има в интернет една статия от един гръцки православен свещеник. Заниманието с йога вкарва под проклятие ония, които се занимават в йога. Те са под проклятие и обяснява защо. Защото проповядват нещо по-друго от Евангелието. А в България Министерство на просветата иска да въведат йога в училищата още от най-малко. Искат да вкарат под проклятие дечицата на България. И тия там Народното събрание спът и не знаят да вземат да прочитат тия неща, да погледнат, да видят защо Гръцката православна църква се надига срещу това децата на Гърция да се занимават с йога. А нашите църкви мълчат. Нашите църкви си крутуват, за да им е добре. Добре, има ли друг някой да свидетва, брат Христо? Минал път се молихте, помазаме, Господ дава здраве и сила, благодаря, че ми даде, поизморих се, но... Зачервил да. Си се, така. Но, нещо по-важно. Брати и сестри, Господа, които са тук, брати и сестри, които ни гледате, моля ви да ми простите. Преди 2-3 седмици тук се развиках като един от улица. Няма значение, аз себе си развиках се като един, като стария човек. Моля Господ да ни даде, молете се да ни даде Господ, себевръждане и себевладение, защото това не е присъщо на един християнин. Да, обаче имам предложение. Чакай. Да се прегърнете двамата. Ама ние си се обичаме, бе. Аха, да видим. Ние си обичаме. Еми, добре, той е стария човек. Той някой го фане някой дух, мен ме фане дух, ама защо? Защо трябва да съблазнява цялата църква тук? Да. Аз се сърдам, не трябва да подгледам. Чакай, пак ще почнем, дай моля ви се. Безсоветен е трябва да подгледам да го проявявате. Не почнем войната отново, не дайте. Така, има ли друг някой? Да кажи и сестра. Здравейте, братя и сестри, аз искам да прославя Бога. Аз съм го казвала на някои сестри.
и на хора, обаче голямо събрание да го кажа. А, добре. Аз съм родена с Искрет. Бях там и при едно земетресение изчезна реката. Тя зимата е пълноводна, летото понамалява, но има и хубаво пръст. Селото минава хубава, бистра, чиста вода. Да. И я няма, няколко дни я няма. И аз се чудих къде може да е тази река. И почнаха да викат, тук ще избие, там ще избие. И аз викам какво да правим. И почнах да се моля на Господ. Да се върне водата. Да, върни ни реката, много е хубаво. Нема кой да помогне друг освен ти. И слава на Бога, брати и сестри, Господ върна реката и сега пак си. Тя си има река в Искрет. Има си, да. Има си, тя избира малко на целото. Моли си и лякото да има. Слава на Бога. И лякото да има. Дето я има, брат, но поради дъждовете малко намалява. При земетресението тая жилка се изместила нещо, да. Обаче Господ е пак направил нещо, така че да пробие. Да, Господ е върна. Еми слава на Бога, брат Пламене. Да. За допълна връзка с словото за данните, бехме се събрали във Франция, аз живея във Франция, и молихме се за изливане на данните на святите. Да. И тогава брат Тули и Левика, и аз им казвам, вижте тук, купнете за духовните дарби, първо Коринтяно 14. Той казва, но брат Пламене, той е много и не би желал всички вие да говорите езици, а повечето от вас за пророкува той. Ама това е, вика, за тогавашното време, за Коринтяни. За Коринтяни. Аз искам добре, като за коринтяните, скъси го това за коринтяните, махни това за римляните, махни това за евреите, махни тия неща, които не са за нас, дай да видим какво става за нас. Прав си, вика, прав си, всичко, цялото слово е за нас. Еми да, няма такова послание за българите. Нали? И за римляни, и за коринтяни, за всички и се отнася за нас. Добре, друг някой да прослави Бога. Ако няма, ще прочетеме нуждите, ще се молиме. Брати и сестри, подкрепете ме в молитва. Бог да ми даде божествено здраве, мъдрост, сила да извърша изпитанията. Да издържа изпитанията, през които минавам, и да ме закриля и защищава от лукавия. Бог да ви благослови, сестра в Господа. Сестро, пише, служете на Господа вашия Бог и Той ще изстрани сред вас, отстрани сред вас болестите и страданията. А как да му служим? Има ли начин? Ма има. Колко болни хора има, колко немощни хора има. Знаете ли, само да посетите един такъв човек, да поговорите с него, да изпеете една песен, да си поговорите, да се помолите. И ще послужите на Господ. Ако лежиме по цел ден дома, Господи, дай ми съвършено здраве. Ай, няма да стане. Ако сме затънали в греха, Господи, искам здраве, няма да стане. Пазете се от греха и ще бъдете здрави. Служете на Господа и ще бъдете здрави. Търсете Господа, ако имате проблеми, Господ да ви изцели. Ама си казвайте, Господи, боли ме това, боли ме кръста, боли ме главата, махни го това от мене. Махни го, Господ. Надявам се на Божията помощ за подходяща работа да се помолиме за това сестра Русица. Има още хора за работа. Ще се молим за сестра Русица и за тия душички Господ да отговори, защото молитвата им е по Божията воля. Нали? Така казва писанието. Който не иска да работи, не трябва да иска да яде. Защото има хора, които не искат да работят, а искат да ядат.
А при комунизма беше, който не работи, няма да яде. Ама не е правилно, защото има хора, които са инвалиди и не могат да работят. И те трябва да ядат. Има старци, дето не могат да работят вече. Който не работи, няма да яде. Който не иска да работи, това е Божието слово. И трябва да иска да яде. Имам болки в краката, Златка. Милост Господи и цари краката на Златка. За покаяние на моя дом и семейството на баща ми, Равена. Милост за целия дом. За покаяние на баба и домът ми, Томислав. Кънио е след операция на дебелото черво. Има рак, брат Георги. Милост за Кънио. За Кънио. Брате и сестри, имах проблем и болки в ухото. Молих се и Бог ме освободи от болката. Слава да бъде на името на моя Бог и Спасител, ваша сестра. Амин. Брате и сестри, да се молиме за семейството и за моята внучка. Славяна ли? Може би Славяна. Силвана. Силвана. Понеделник е на интервю за работа. Борис да не пие алкохол. Петър да му отвори Господ мислите към учението и живота Божия. Деляна, Бог да я промени, да промени мислите, да не се гневи. За синът ми Георги да му дава вярната насока и да взима правилното решение. Самуил, Бог да му помогне да тръгне по верния път и да спре с другата. Амин, дай Боже. Ама трябва и той да пожелае. Йоанна, Бог да я пази, да не криви като братци, да върви във вярната пътека, да бъде Божията воля. Благодарим на всички брати и сестри. Бог да ви благослови, брати и сестри, да се помолиме пред Господ Исус Христос за брат Павел, проповедник, и сестра му за освобождение и изцеление. Павел и Теодора ли става дума? Къде е проповядът? Божия църква. Да се помолиме за сестра Лиляна. Оперирана рак на гърдата. За възстановяване, да няма разсейки. Рак на гърдата, милост Господи. Брати и сестри, благодаря на Господ, че ми показа отвържи пътя. Да дойда при вас.
отвори, пътя да дойда при вас. От първото му идване до сега има промяна. Благодарение на, на вашите молитви, започна големо развързване и прогонване на демони на целия дом. Вериги от моя син Максим. Моля, нека заедно да се помолиме за прогонването на демона на агресия и убийство. Синът ми смята нас, семейството, за негови врагове. Започва да ни напада. Говори странен език, може би хули. Ами трябва да се молиме за Максим, за освобождаване от кръвнина. Някъде в псалмите пише: Боже, апостол цар Давид, Боже, опази ме от кръвнина. Знаете какво е кръвнина? Пролята невинна кръв в потомството. И тая кръв вика за отмъщение. И ако има такова нещо, значи трябва да се направи отричане по мирния договор. Отричам се от греховете на дедите ми, на бабите ми, на родителите ми. Отричам се. И тогава нещата се променят. Той самият да се отрече. И Господ да покрие кръвнината с неговата си кръв. Казвал съм го, но да го повторя за тая сестра. По нас дойдоха две сестри. Едната сестра казва: болна съм аз, мъжа ми, сина ми, снаха ми, дъщеря ми, зет ми и внуците. Всичко е болно. А другата ми казва: брат Петре, една сестра показва голяма милост към мене, вземала ме на квартира, храни ме. Аз съм студентка, живея безплатно на квартира. И постоянно един глас ми казва, когато сме в кухнята: вземи ножа и го заби в гърба на казайки. Да се молим. Молиме се и виждам, че се намирам, аз съм ходил от тая сестра, пред техния вход една плоча, такава, тротуарна, се вдига, е така пред мене, и вътре са сирена кръв. И казвам: сестро, за да си болна ти, мъжът ти, синът ти, снаха ти, дъщеря ти, зет ти и внуците, има кръвнина. Еми има, брат Петре, какво съм виновен аз? Баща ми е бил чистач на партията. Партията осъжда некои на смърт тайно и той отива и го ликвидира. Това е било. Това е истината. Ето, тя го казва. И тогава това момиче каза: ами и дядо ми е бил такъв. И дядо ми е бил такъв. И ние се молиме за тия хора си. Господи, но първо ги карам да повтарят мирния договор. Отричам се от греховете на родители, на деди, отци, правци, от трета и четвърта рода. И когато се отричаха, нали, свършихме отричането, изведнъж това момиче поскочи от стола и вика: ха, освободена съм, слава на Бога, нещо стана сме. С нея беше дошъл и нейният приятел и той казва: когато се отричаха, аз я виждам, че тя тича по пистата на стадион Левски. И агони една вълна от кръв. И таман да я достигне. И тя казва:
Отричам се от греховете на дядо ми. Кръвта направи един завой, плезна в стадиона, отвори се един отвор и кръвта се изтече, отиде в земята. И тя тогава скочи във въздух. За съжаление и развързано, освободено. Другата жена не прие, не го повярва, не го прие както трябва. И ме среща след това, той е мъжа и починал, той е болен, продължават да са болни, тя ходи с патерица, с бастун и на мен ми вика, абе на тебе къде ти е бастуна? Викам, за кой ми е бастун? Ма ти на колко години са? Бе, не има значение колко години са. За какво ми е? Ма ти си по-възрастен от мене, а пък не носиш бастуна. Бе, не ми трябва бастуна. Единия получава, а другия не получава. И Кетрин Кулман казва, като ида на небето, ще пъда, питам Исус, защо и не получават и царени, а други не получават. Ама отговорът е прост. Единия се покаява искрено, отрича се в наследствените проклети и от кръвнината и получава освобождение. Другия не се отрича. Другия не се отрича. Държи си комунистическия дух. Еми, няма да стане. Това е положението. Няма да стане. Затова, сестро, тук има кръвнина и затова това момче трябва да каже, отричам се от греховете на родители, прародители, баби, деди и така нататък. И тогава ще бъде освободен. Брате и сестри, да се молим за семейството на Иван, Даниел, Христина, Димитър. Бог да им даде да тръгнат по пътя след Господа Исуса Христа. Бог да освободи Дани от окултните филми. Да не гледа по интернет и телевизията вързане, сестра Крушовена. Добре, сестра Круш. Ще се молиме, но имайте предвид, че самите те трябва да се обърнат. А ние се молим, обърни ги Господи. Но преди малко ви казах, една сестра казва, майка ми бае, леля ми бае, моли се брат Петре, почвам да се моля, връзва ми се езика, не мога да се. Тя трябва да спре да бае. И дъщеря и трябва да отиде, мамо, спри да баеш, защото се будиш във пада. Спри да баеш. Казвам го, нека ми се сърдат. Доведаха две момичета, припадат, епилепсия. Отрекоха се, помолихме се, момичетата оздравяха. Срещам баща им във влака. Брат Петре, децата са добре. Добре да е, ела да кажеш, да свидетелстваш там. Нали? Десетима се очистиха от проказата. Защо само един и той едноплеменник дойде да свидет? Къде са деветимата? Що не идват и да свидет? Ма не е удобно, вика, те са момичета, как ще... Ма нема да казват, че са били болни от епилепсия. Влизат в събрани така. Децата ми имаха проблем, Бог ги цели, слава на Бога. Е, добре, добре, ще дойде, обаче не идва. Минаха години. Ма те вика, нали, момичета си и няма да могат служенат, ако хората разберат, че са припадали. Идват дома. Брат Петре, децата, вече моми, очаха да припадат. Викам, не може да почват да припадат без нищо. Вие се отказахте, бабата лееше куршум. Майката се занимаваше с някакви окултни работи. Вие се отрекли. А сега, да не сте се върнали. Не, не сме. А бащата на момичета вика, какво не сте, бе? Шкафът е пълен с парчета олово. Абе, откъде намирате това олово, бе? Леят, вика, куршуми и те, ха-ха, еми като идват, какво да правим? Ама не само идват, те и пари им взимат. Ами сега, ночките ти като припадат, кой е виновен? Ти, бабата, дето лееш куршум. Не е така безобидно това леене на куршум. Разберете го. Не е безобидно леенето на восък.
Ама никак не е безобидно. Ето казвам ви, тая жена се обажда от Англия, вика баба ми, майка ми бая, Леля ми бая и аз се моля за тех и не мога да се моля. Не мога, нема да се моля. И сега вие пишете тия бележки, ние ще се молим, ще ги представим, но ако те не се върнат, нема да стане. Върнете се, отложите си пътища, казва Господ, и ще ни приеме и ще ни благослови. Господи Исусе Христе, благодаря Ти за вечната Ти милост. Амин, алилуя. Господи, милост, милост, милост за България, за децата, за младежите, за управниците на България. Благодаря Ти, Господи Исусе Христе. Амин, алилуя, Ваша сестра. Да се помолиме за брат Недялко, вирусен грип. Благодаря Ви, сестра в Господа. Милост, Господи, и изгори го тоя вирус. От години ме се влачат недовършени неща. Бог да премахне всички проклети, така че и аз, като всички хора, да си ги свърша, Ваша сестра, за брат Петър. Вели 5:3. Значи днеска. Брате и сестри, Бог да ви благослови да уреди един вид мои документи. Сега трябва да бъдат оформени още 4 вида документи, Бог да се прослави бързо и лесно и Господу да станат. Амин. Сестра Господа. Господ да промисли за тия документи, да помогне. Но като отиваш да документите, моли се, сестро. Това обаче малко е... Благодаря на Господа и слава на името на Исус за документа, за който се молихме, е одобрен и върнат. Вдигнах към 160 кръвно, но с молитва, придружена с взимане на кисело мляко и канела, малко чукан чесън, само за час и нещо кръвното ми падна на 112. Да се помолиме за дъщеря ми Яна, наближава след 8 дни термина да раждане. Господ да помогне за безпроблемно леко раждане и да опази живота и здравето на майката и на бебето. Амин. Ако е Божията воля, на основание на одобрения договор да се издаде бързо, разрешително за строеж. Моля, милостив нашият милостив главен лекар да възстанови утрешния ушния ми нерв, да отстрани умората и да ми даде сила на краката ми, сестра Здравка. Амин! Изморихте ли се да слушате? Не сте.
Еми добре тогава, продължавам да чета. Защото някой казва, ама ти, брат Петре, мен ме забрави. Най-често Цветанки казва, ти не забрави, не съм ви забравил. Не съм ви забравил. Даниел, за мир в училището, защита на християнските семейства и на всички християнски домове. Брат Йордан, равновесие, краката и говора. Знаете за кой Йордан? Ще се молим и за другия брат Йордан. За Божурка, има подобрение на крака й. Господ да доведе дъщеря й Симеонка до пълно покаяние, за да има резултат. Да се молим за Йонка, за изцелението Божидар. Има рани на тялото. Надява се некои да му даде 2500 лева за операция. Да се молим за Петя и за майка и Теменушка. Господа смели за това момиче. Да се молим за пълно освобождаване на Кристина, за благословение на Стра Розалия и Васил, за изцелението на Кирчо, за изцелението и премахване на главоболието на Хавина, премахване шума в ушите на майка й, да се молим за Елена, оперирана 5 операции с високо кръвно. Цветелина, парани, бодежи, безсъни, нерви. Елия, щитовидната жлеза. Славка, разсейки в черния дроб. Николай, Марта и Емилия. Даниела, оперирана от черен дроб. Методи, дъщерите му в САЩ. Димитър в Чикаго. Валерий, дом и чада в Германия. Никола, дом, чада и внуци в Чехия. Николай, дом, чада в Сингапур. Здравка в Италия. За синовете и за внуците и за правнуци. Йоанка, 15 годишна, оперена от тумор в главата. Сандра, чуха ли си? Нема я. Сандра във вторник и два. Оперирана. Антуанета, покаяние и освобождение. Нора, съвършено изцеление от главобой. Така. Йосиф, Грета, Максим, Делма, Хилда в Израел, Елма, Александър, Димка, Авигея и Силап в Израел, Антония и дъщери и зетове в Израел, Николай и Цветанка за пълно освобождаване от цигарите и за пълно изцеление на сестра Цветанка, Пламен и Нева, дъщери, зетове и внуци, Мартин, Светозар и Кристиян да се върнат в църквата. Бойка и Димитър да ги опази Господ от магиосници и от зли човеци. Бойка, дъщери, зетове, внуки, свекърва за пълно изцеление и да ги опази от магиосници. Бойка за работа. Иванка в Гърция за изцеление. Русица и Ангел за благословение. Алтони в Англия има рак, износена ябълка на тазобедрената става, Господ да го изцери. Да се смири на Радка, Илияна, Иван и Верин, Василка, Верка, Йордан, Филип, който е с мултиплена склероза. Петка от Пазарджик, съпруга на Алтани, Господ да я употреби за покаянието на целия дом и род. Радка в болница е в болница в Дупница. Герасим и Ана, развързване от демонични сили. Валерий, стрес и задушаване. Сестра Станка, съпруг, дъщери, внуци, пълно духовно и физическо изцеление. Яна, за благополучно раждане и майката и бебето да бъдат живи и здрави. Калинка от Балчик с изгорена ръка. Господ да благослови дъщеря й, да благослови и сина й, и снаха й, и всички. Господ да ги благослови, но
сина и трябва да се венчаят, няма да стане, ако живеят така. Разберете го това. Пишете ми писма, моля ми се да се молим за дъщеря ми. Женено ли е? Ами живееш с един. Еми, няма да я молим. Моля ти се за сина ми. Женен ли е? Живееш с една. Еми, няма да... Разберете ме, те живеят в грях. Живеят в грях. И да се оженят, да се венчават. Еми не искат. Еми не искат. Сестра Красимира и целени очите и на сърцето. Брат Димитър за финансите и Жанет, майка му, за изцеление. Лили на брат Мирослав, майка му става сама, вече е с проходилка, но за покаяние на двете внучки. За брат Мирослав, Германия, Господ да му помага в проблемите. За брат Йордан, равновесието, краката, вече го казахме, Цветомир и Снежана, за чадо. Милка има рак, голямо подобрение и стабилизира се. Град Пещера, да се молиме Господ да опази града от унищожение, защото има 5 предупреждения. Даниел, Пламен и Виктория за работа и тримата са в Англия. Димчо, Гергана, Красимир, Даниела, Ваня и Димитър за здраве и изцеление. Ана, Румяна, Михаил, Тодор и Кери за здраве и изцеление. Васка от Дупница, двойна бронхопневмония в болницата. Брат Цецо, много силно сърцебиене. Мариана и Теодора, незрящи, Господ да укрепи вярата им, защото се обадиха. Вие знаете това момиче Теодора, без... Има училище за незрящи тук некъде в София, попаднал е мирния договор, повярвала е, имала е проблеми, Бог е изцелил. Обаче сега и двете казват, клатушкаме се във вярата, защото няма къде да отидем на църква, няма с кой да общуваме. И затова, моля ви се, това са момичета от това училище, некои сестрички, ако е възможно, дори е наложително да ги посетите, да поговорите с тях, тия деца да се утвърдат във вярата. Таня от Швейцария, някаква восъчна змия, тя я нарича така восъчна змия, може би има проблем с щитовидната жлеза. Гледах едно предаване, един мъж, който от щитовидната жлеза се получава така, че целия стана така грамадна гуша, врата му, целия беше... Не знаеме, но да се молиме Господ да я изцери. Да се молиме за Кристина, за Розалия и Васил. Това са хората, които ми са се обадили. Ето Господ ги знае, той един. Сега ще се молиме, ще ги представиме, ако вие имате също. Вярвайте, че Бог е везде същ. След като са прочетени тук, много често имаме откровение, видение как ангела отнесе от Ниса това от нас бележките на небето. Аз имах един сън, че тия бележки, които тук ги пишеме, ги налепих на един тир. Налепих го отвънка на тира и следващия миг тира се дигна и отлетя в небето. Занесе ги в небето. Господ ще ги разгледи. Кога ще има резултат? Ето сестрата казва, има промяна в сина и когато се моли, когато вярваме. За тия дрехи, вярвайте, тия дрехи Господ ги освещава. Всичко се освещава чрез Божието Слово и молитва. Как става, не знам. Ама става. Всичко в Божия храм се освещава от оня, който го
обитава. От Оня, който го обитава. Това е Слово Божие. Приемете ги с вяра. Свидетели сме на хора, които са били тежко болни от тумори, от раци, с една дреха, поставена върху телата им, рака изчезна, тумора изчезна и така тия хора са здрави. Вярвайте му. Вярвайте го. От друга страна ви казвам, не приемайте никакви подаръци, дрехи. Не приемайте дрехи. Защото не знаете с какво се занимават магьорите. Мажат, какво правят под дрехи, обувки и такива работи. Не приемайте! Не приемайте! Защото после ще пищите. И се чудите откъде са ви дошли тия работи. Ето една калъпка за... Калъпка за очила! И вътре нарисуван дявола с един мейл и момчето не е добре. Некой му е подарил една калъпка за очила. Какви са тия подаръци? В Ловеч едно момиче психично болно, отивам там, викам, нали виждаме едни такива джапанки, има ли такива джапанки, чехи, дъщерята има, дай ми. Донесе ги, аз ги обух, полазиха тудени тръпки по краката ми, сатана, вън, викам, дай ми тия чехи да ги изгора, или ти ги изгори. А, не, те са ми подарък от една сестра. Абе, един чехни струва 2 лева, бе, ще идва да ти купа на пазара 5 чифта чехни, иди си ети 5 лева, иди си купи 2 чифта. Детето ти ще бъде освободено, когато тия чехни бъдат изгодени. Не, те са ми подарък от една страна. Довиждане, вземах си рейци и се прибрах. Какво да правим с този народ? Детето му пищи, обладано от тия чехни, тя не ги дава. Не ги дава, едни чехли 2 лева струва. Какво представляват тия чехли? Идол! Идол внесен в дома на този човек. Какво да правят с такива хора? Не може, не може. Да се, като им казваме, свърли това, свърли онова, ето казвам ви, няколко сестри се обадиха, казаха, очистихме си домовете, има мир в дома. Настана мир в дома. Добре, друг, има ли да предложи? Брат Христо има. Нужда. Моите съседа област и Господ ги знае, но се молим за всички християни за защита от всякакви родове и видове нечестиви човеци, защото нечестието се увеличава. Да се молим Господа и мъдрост на управниците ни да управляват с мъдрост от небето, защото без Бога нищо добро не могат да направят за страната на народа, колко и да се старат. Ако направят нещо добро, то ще е благословено от Бога, обаче Господ знае. И да се помолим пак за подходящо природно-климатични условия, да не бъде напразен труда на ръцете на всички, които чакат и уповават на Бога преди всички. Които се трудят и работят. Да, и за това, което ще, Бог ще направи да расте. Хората копаеме, полива, обаче ако той не направи да расте, няма да стане. И всички останали нужди Господ да не да не даде мъдрост и памет, да помниме, да му благодарим, като с нещо не благодарим. Да помним какво сме искали и като го получим да благодарим, да не забравим. Марко. Даниела. Връщата се молим за нея на силни болки на корема. Коремната. И предстои да заминава за Барселона и специално предложат се молим за нея. Къде да заминава? За Барселона. За нея. А, Барселона, да, тя искаше да отиде в Испания. Добре. А, брат Кирчо. За синовете. Милост за синовете на брат Кирчо. Милост за синовете, за внуците ви, за дъщерите ви. Милост, кажи брат. За мен да се молим за родината ви и за нашите съседи, турци, гърци, румънци. Амин. Амин. Да имаме добри чувства. И Мела, какво става? Още е в болница и Мела. В болница? Да. Има ли промяна нещо? Нищо не знае. Продължаваме да се молиме. Се молиме за брат Йордан и сестра Василка.
Кажи, Бойка. За здравка, вие знаете, че... За здравка, Томева. Тя има, нали, сърцето и за кръвно, нещо проблеми в кръвни. И се довъртеш такива неща. И се свъдва ли се, дига ли се, нещо става, не е добре. И двете е добре. И за мен е нещо ме бъд, крака, ръце, добре, здраво. Друг? А, Цецка, сестра Цецка. Нека да се помолим и за моето кръвно, защото не спада от никакви лекарства. 200 и вина ме и 200. 200? Не пия пир, но много. Ама виж тук, Здравка пише, че... Какво беше? Канела и чесън. Аз съм отправила. Прави да си го. Ама едното и другото, не само едното. И чесън и кана. Обича да проси, това е дух, не е друго, иначе да. Пророка жена. Но няколко години време е като на 9 месеца жена бремена. И лекарите в Пирогов и бяха казали, ние веднъж ходихме там и казаха, ние с нея не можем да разправим с нея. И благодаря на Бога, искам да благодаря на Бога, защото тя започна да чете Библията. Занесете Библия, започна да я чете, водила се ме проповядала молитва. И сега, като си отидахме вчера, тя дойде и викам, какво ти стана, тя казва, не е такова нещо, страшно за време. Да. И лекарите са казали, не могат да се правят с нея, там се, не се наема. Не се наема. Обаче, аз се молих в къщи, нали, като започна тя да чете Библията, аз виждам, че чете, защото я видях, като спях вътре в къщата, я видях, тя изкарва трава нагоре нещо, и си чете Библията, тя не знаеше, че аз съм си отишла, нали? И вярвам, че я чете, а кротка жена е такава една. Искам да прославя Бога, че сега тя ми казва така. Отидах при такова лекар, той ми казва, че не мога да даде направление, че трябва да му дам много пари, за да й даде направление. И тя отишла без направление. Пирогов отишла без направление, но се обадила първо на лекара, и казва, че няма направление и да, и той казва да отиде, че вече могат да се справят тази болест. Преди въобще идеята каза, тя години наред ходи с този проблем, че това не могат да смеят да пипнат там. Но благодаря на Бога, сега вика тия дена ще ходи да я оперират, да се помолим за нея. Слава. Да мине е благополучно операцията, защото амин. Е го напред. Добре. Как ти Димитрина се казва? Как? Димитрина. Друг. Ами, да се изправи. Предлагам Александър Духовник Серени Средопис. Кой? Дъщеря ми Александър Средопис. Александър. Гриб. Добре. Да се молим за покаяние на всички болни от рак, защото вчера чух една жестока статистика за болница от рак на дебелото черво. 1000 души се разболяват на година, от които 300 умират. 1000 души се разболяват на година от рак и 300 умират. Как беше? Кажи. За това момиче, където хемоглобина му падаше и не знаехме от какво е, дава ми се, че има някаква консумация на кръв. Какво? Това момиче, където видях и пред Тонева. Да нора ли? Така ми се дава, има някаква консумация на кръв и стичане. Дали е цикъл, дали някакъв... Е, може от цикъл, да. Така, и се даде за това има нисък хемоглобин. Е, ако е тя, не знам, не мога да ти кажа. Може и други да си. Брат, те не. Но въпросът е да се възстановява тоя хемоглобин, нали, и желязото. Да. Господи, слава да бъде името Ти, благодарим Ти за тази вечер. Благодарим Ти, че ние, малките грешни човеци, може да идваме пред престола на благодата, да поставим нашите просби, нашите благодарения, нашите нужди.
пред Твореца и Господаря на Вселената. Идваме в името и достоинството на нашия Господ и Спасител Исус Христос. Погледни милостиво над нас, Отче Свят и Правени. Молиме Ти за всички тия проблеми, които ние прочетахме. Ние вярваме, че Твоите ангели ще ги донесат пред Теб, но Ти си вездесъщ. Преди да бъдат написани на бележките, Ти знаеш всичко. Ти знаеш какво има да стане, Ти знаеш как ще реагират тия брати и сестри, дали ще благодарят, дали няма да благодарят. Ние Ти благодарим и сега за въздуха, за храната, за водата, за мира, който имаме, за възможността да се събираме на това място. Господи, благодарим и Ти и Те молиме да опази всички места в този град и в цялата ни страна, където се извършват богослужения в Божието име, където се проповядва Божието царство, където се чете Божието Слово. Молим Те, опази братята и сестрите от всякакво зло, от всякакво отклонение, наляво, надясно, от всяко изопачаване на Писанието. Молим Те, Господи, да опази страната ни и народа ни от външни и вътрешни врагове. Благослови нашите съседи да има мир в Турция, в Гърция, в Македония, Сърбия, в Румъния. Молим Те за мир в Украина и Русия. Молим Те за мир в Израел. Молим Те за мир в Сирия. Загиват много хора там, много християни са загинали и другите бягат по целия свят. Господи, защити чадата си по лицето на целия свят. Молим Те за нашите братя в Нигерия. Там взривяват църкви, палат църквите на християните, Господи, тие джихадисти. Моля Те да се изправи срещу тех и да защити чадата си по целия свят. Мило за християните в Индонезия, в Индия, в Китай и най-вече в Северна Корея, където чуваме, че е забранено на християните да гледат нагоре към небето. Ние Те молиме, Боже, и там да се прославиш, да ги смъмреш тия антихристи и богохулници. Господи, смири се за домовете ни, благослови нашите поплът роднини, благослови, Господи, нашите управници, дай мъдрост, която идва отгоре, да решават въпросите с мъдрост, с знание, с разбиране. Молим Те да бъдат издигнати знаещи, можещи, експерти, хора, които да поемат управлението на тая страна. Смири се, Господи, за нашите врагове, които не разбират, които ни мразят, които кроят разни планове за унищожаване на църквата в България. Моля Те да унищожиш плановете им. Молим Те, Господи, да благословиш дечицата на България, да започне вероучение във всички училища. Господи, помилвай младежите, студентите. Молим Те, Господи, за свещенослужителите, свещеници, пастири, учители, пророци, наставници, клисари, диригенти, хористи, всички, които участват. Господи, в прослава на името Ти, благославяй ги, изпълвай ги със силата Си и с присъствието Си. Алилуя! Алилуя! Слава Тебе, Господи! Благослови целият Твой народ, Господи, помилвай ни. Господи, ето стоиме пред Твоята жертва, стоиме пред Твоето тяло и пред Твоята кръв и ние Те молиме, погледи на нас милостиво всичко, което сме съгрешили с думи, мисли и дела волно и наволно,
Оросини с Твоята кръв, очистини, измий ни, Господи, да пристъпиме с страх и трепет към Твоето тяло и към Твоята кръв. Слава да бъде името Ти. Молим Те, Отче Святи, да освободиш всеки един от нас от наследствена обремененост, от кръвнина, от проклятия, от заклятия, от магиосничество и всякакви други сатанински дела и окултни практики, Господи, да бъдат сринати и унищожени. Молим Те, Господи, смили се над град Пещера. Помилвай този град, Господи. Този град е имало хора, които са дали живота си за свободата на България. Но явно там се вършат гнусни дела и ние Те молим тези, които ги вършат, да ги изобличиш. И да запаиш уния, които не познават левицата от десницата. Имало е някакво откровение, че Ти ще дадеш 10 предупреждения за Пещера, до сега са 5 или 6. Ние Те молим да се смириш на този град, защото там има църкви, православни, евангелски църкви. Ние Те молим да опазиш чадата си. Господи, слава да бъде на името Ти. Мир дай в Пещера и благословение на този град. Мир дай на София и на страната ни, Господи. Слава да бъде на името Ти. Алилуя. Милост, Душе Святи, молим Ти сега да минеш от глава на глава, от сърце на сърце, със силата на изцелението в Исусовото име, с изцелителните дарби, които са Твои, Душе Святи, молим Те, мини през телата ни, от темето на главите ни до пръстите и петите ни и пръстите на краката ни. И кой каквото заболяване, страдание и болка има, отстрани, Господи. Моля Те, отстранявай главоболия. Отстранявай и премахвай синузити. Отстранявай глухота. Молим Те за тия сестри, които имат шум в ушите, да замлъкне този шум в името на Исус. Душе глухи, напусни ушите на сестрите и отивай там, където Бог ти определил място. Молим Те, изцелявай гърла, унищожи, Господи, грипните вируси и цари братята и сестрите. Молим Те за брат Йордан. Възстанови го от инсулта, благослови, укрепи сестра Васка. Молим Те за сестра Васка в Дупница и цария от двойната бронхоплемония. Милост, Господи, за Твоите чуда. И царявай вътрешни болести, и царявай тия сестри, които имат рак на гърдата. И цари Елия, Господи, и цари щитовидната жлеза. Молим Те за Нора, премахни смущенията и главоболието й. Дай съвършено изцеление. Милост за сестра Здравка и цари съвършено, помилвай и дъщеря Яна. Господи, смили се за чудата на чудата Ти. Милост за малките дечица, Господи, които страдат, които са болни. Молим Те за вероучение в училищата. Господи, молим Те децата на България да тръгнат по пътя на вярата, за да бъдат благословени и да загърват този атеизъм и комунизъм. Господи, помилвай децата на България. Сине Давидов, смили се за нас, помилвай старците и стариците, Господи, които са на възраст, и укрепи ги. Слава да бъде на името Ти. Благодарим Ти. Милост, Господи, за Твоя народ Израел. Упази ги в мир. Мир на Йерусалим и на Израел.
Господи, молиме Ти сега за нашите роднини, за нашите приятели, за нашите сънародници, пръснати по лицето на целия свят. Алелуя. Там, където са, помага им, Господи, помага им да си намерят подходяща за тях работа, помага им самата работа, дай да намират благоволение пред началниците и ги пази от всяко зло. Алелуя. Пази нашите сънародници, които пътуват по пътищата, пази ги от ония, които пътуват по въздуха, по море, където и да се бъди с тях. Господи, помилвай началниците на този град, благослови войниците и полицаите, които са по границата, мъдрост им давай, знание да прихващат, да разкриват, ако се промъкват терористи в България. Опази страната ни от терористични актове и бунтове. Господи, нека Твоят мир и Твоята сила и благоволение да бъдат върху всички нас. Благослови ни, бъди с нас и ръководи ни, Господи, ние Те молим и за всяка тайна и явна молитва, пренесена тук на това място по един или друг начин. Отговори на Яве, за да бъде радостта ни пълна. Господи, отново Те молиме за всички тия имена, които прочетохме. Моля Те, Господи, спомени ги в Твоето небесно царство. Запиши ги ония, които не са записани в книгата на вечния живот и разреши проблемите им на ония, които се занимават с врачуване, баяне и други мерзости. Говори им директно на душите им, на сън в нощно видение, да се покаят, да се свестят и да се опомнят. Опази чадата си от магиосници, опази чадата си от окултисти, от лъжехристи, от еретици, които проповядват пагубни ереси между Твоя народ и вкарват под проклятие малки и големи. Господи, молим Ти за Павел и за Теодора, помилвай ги, Господи, и помогни им да се откажат от тия заблуждения в източните лечения. Милост за Твоя народ, милост за това момче, което е тероризирано, Господи, от Твоя дух, да се свести, да се опомни, да дойде на себе си и да разбере, че лукавия го настройва срещу родителите. Благодарим Ти сега и Те молим за синовете на брат Кирчо, укрепи здравето и силите им, Господи, помилвай ги и благослови ги, слава да бъде името Ти. Милост, Господи, за страната ни, моля Те за Любомила, дай съвършен мир в душата им, мир в дома на брат Иван, мир и царение на брат Пламен, мир в дома на брат Христо, Господи, молим Те за всички Твои люди, милост за Йонка, милост за Кирчо, Господи, помилвай ги, слава Тебе, милост за Петя, Господи, и цари това момиче, дай му съвършено здраве, съвършено и царение. Чуй молитвите, Господи, на майката на Марко и изпълни желанието на сърцето и да се промени този човек, да се опомни, да свести и да се върне обратно в кошарата. Сини Давидов, молимите за ние, които са се отклонили от пътя на вярата, които са се отклонили от църквата Ти. Господи, там, където са, изобличавай ги, да се светят и да се опомнят като блудния син и да решат сърцето си да се върнат при своя отец. Господи, помилвай Стоян и Даниел, пази ги от всяко зло. Господи, помилвай ни, молим и Ти за Михаил, благослови Румяна, Господи, сини и давай, молим и Ти за Даниела, Господи, предстои пътуване в Барселона, бъди с нея там, Господи, Ти бъди с нея, молим и Ти да попадне на вярващи лекари, които с
пълна сериозност да се отнесат, каквото могат да направят, употреби ги за благословението, за спасението живота на Даниела. Молимите за Петка и Цария от болките и страданията, молимите за Алтани и Цери тазобедрената му кост, молимите за Божидар и Цери тазобедрената кост, раната да заздравее. Господи, смили се и за него. Боже, помилвай всички Твои люди. Молим те, Господи, да ни опазиш в мир. Тия три събрания. Брат Станислав, брат Евгений, да живеем в мир. Да се разбираме като братя. И да не се бъркаме едни на други в работа. Молим те, Господи, да промислиш и за материалните средства на Твоите деца. Амин. За хляба, за рибата, за храната на Твоя народ. Защото мощен и силен си да нахраниш целия свят. Защото Ти, Господи Боже, храниш и враните небесни, и цвраките, и птиците, и животните. А колко повече се грижиш за нас, маловерците, за това те молиме. Сили ни давай да търсим първо Божието царство и Неговата правда. И от опит знаем, че всичко останало ще ни се прибави. Слава да бъде името Ти. Господи, благодарим Ти. Сега ще си спомним за Твоите страдания. Със страх и трепет, Господи, моля Те, пропърждай всяко съмнение, всяко недоверие на думите, които Ти си изговорил. Който не яде моето тяло и не пие моята кръв, няма дял с мене. Ето ние искаме да имаме дял. И затова искаме да ядеме тялото Ти и да пиеме кръвта Ти. Алилуя! Алилуя! Слава да бъде на името Ти! Благодарим Ти, Господи, слава да бъде на името Ти! Помилвай ни и благослови ни сега. Всички заедно желаем да Ти се помолим с молитвата, с която Твоя Син ни е научил да се молим и като се молим да казваме. Отче наш, Който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес, и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, всичко видимо и невидимо, и в един Господ Иисус Христос, Сина Божи, единородния, Който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен за Отца, и чрез когото всичко е сотворено, за нас човеците и заради нашето спасение, се лезе от небесата и се въплати от Святия Дух и Дева Мария и стана човек и бе растна за нас при Понтия Пилат и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писанието и се възнесе на небесата
и седи от тясно на Отца, и пак ще дойде със слава, да съди живи и мъртви, и царството му ще има край. И в Духа Святи, Господа, живот Божия, който Отца изпозна, когото се поглавиме и го славиме, наравно безлай сина, и който е говорил чрез пророците, в една свята, вселенска и апостолска църква, изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете. Чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Дрехи. Oče Svetlý Pane, blagovorím Ti, Tatko, Ti imaj dostup do Tvoje blagodate i prstova, čez Svetu bezumijeci, i Ti te u slovo, Ti prenimite stradanje, zaveze na se raskrse, i pite kam sveta svetih i otkrit čez njegovite stradanje iz njegovata krv, i imaj dostup до Твоя благодатен престол. Ти казваш словото престол на многообразната Божия благодат. И ти се молим сега, Отче благи, да благословиш тези люди. Тези дрехи представляват техните тела. Те са уверени. Ние не знаем причините, но пред Тебе всичко открито. Ние знаем и Твоето слово, че няма права един човек, който е доживял, да не съм дошал. Но не знаем Твоето слово, че Господ Исус Христос, Твоя възлюбен Син, страда на Господ Христос и понесе не само нашите грехове, но нашите болести и нашите немощи. И Ти казваш чрез пророка, в Неговите рани ние се изцелихме. И тези люди са изцелени в храните на Господ Исус Христос. И за ти се молим си, Отче благи, да действа си Святия Дух в сърцата, да дадеш тази вяра, като да се разбуди, че те са изцелени в храните на Господ Исус Христос. Амин. И за да се молим, Отче благи, да изпратиш Твоето слово върху тези люди. Ни четем слово, че един стопник отиде при Исус и му каза, кажи само думи. И слугата ще отдуе, защото Твоето слово е творчество. Ти си създал световете. Ти си създал и нас чумиците, ще това слово. И казваш, че само певица и спращаш словото. И то ги сега. Моля се, изпрати Своето слово, и тези люди да бъдат съвършени и сърди. Духови ухани болести, които причинявате тези страдания. Заповядваме и в името на Господ Исус Христос. Напускайте телата им. Напускайте душите им. Напускайте умовете им. Напускайте домовете им. Ние ги слагаме под кръвта на Господ Исус Христос. И ние нямате нито дело, нито участие. Вън врагове лъка. Отиде там, като Бог купил място за вас. Не се връщате никога. Не увреждате никаква друга дъща. В името на Отца и Сина и Святи Дух. Съвършено здраве за слава на Господ. Амин. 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 Ако по време на молитвата е имало откровения, видения, пророчество или каквото и да е, имате думата.
започна отзад напред за Божидар. Не беше много ясно да виждам земята, нещо като голяма ряпа, така не е голия, защото голията е така морава, това е едно сиво, не е цветло, не е такова и листата на такива остри като на палма, не може да разбере какво е това растение. Не е покрито с земя, а нещо кореноплодно, но не е ясно. С тази здравка, там дето се молеше. Виждам един пън такъв, не мога да разбера дръвник ли е пън ли е засечен, по-скоро е пън такъв, който започна да го сече брадвата, ама направен там един като канал, ама още не е разцепен. Еми прави се нещо там. Так. Северна Корея. Скоро освобождавам Северна Корея от духа на Антихрист. Това чувам, това казвам. А вие до къде? Войния трябва да се молим. Господи, освободи тия хора, че там. Ако е верно това, което стига до нас тук, там е страшна работа. Страшен терор. Така, когато се молеше да бъдат премахнато врачуването, различните такива окултни практики, магиосничества и всякакви други неща, се срути на Гостъргач. Оттам ли е от врачуването, от небостъргачите? Така, за вероучение. Вижда се един свещеник с келимявка, с черно расо. Ще има вероучение, как се казва там, по избираем предмет. Така, за Марко. Виждам едно малко дете, което е прегърбено така с шапка на главата, нещо като булва, в кафяло облекло такова и така е прегърбено. Еми, Господ, какво ще рече? Да му помогне, прегърбил се от проблеми. Така, за хората, които са, за болните хора, а за бележките, да. Един млад мъж чете бележките. Приличен на Христос, на Христова възраст. И освен това се вижда едно разпятие, но разпятието е съживия Христос, закования Христос. Не е... Ами бележките отиват там, на кръста, и оттам идва и церени. Тоест, тия, които предлагат тия бележки, трябва да гледат на кръста, трябва да вярват, че изцелението им е изработено там. Това е. Друг, има. За пещера, брат Петре. Да. Един кораб, ама в страшна бури. Значи, е така. Имам чувството, че ще потъне всеки момент. Страшна бури. Това е църквата. Църквата се надига там буре в пещера и са започнали война между евангелисти и протестанти. Протестанти, евангелисти и православни. И тая война не води до нищо хубаво, защото апостол Павел пише некъде. Като се хапете, гледайте да не се изповядете. И много отдавна беше, не знам коя година стана това земетресение, 50-60-та или 57-та и кога беше там в Скопие. Аз бех в Скопие и отиваме там в една църква евангелска. Няма нито един човек, нито един човек, обаче пастира служи и лека по лека се събрахме 7 души българи. И само българи. И той се зарадва пастир и вика, слава на Бога, ето Господ няма да остави Божия дом празен. Миналата неделя вика, беха само поляци.
Тук дойдоха 20-тина поляци, сега 7-8 българи. Като свърши службата, отидах при съпругата на пастира и питам: сестро, защо се е получило така тук в Скопие? Брате, изпълни се словото. Като се хапахме, изповядохме се. Всички там са комити, били в църква, изповядохме се, вики. Това стана. И сега ще се хапат там в кой по-прав, по-крив в пещера и като ги завърти, завъртат шамарите, а кораба е църква. Ще има там някаква песен по развълнувано море. Ма те трябва да се убедят, не да се хапат едни други. Ама нали, някой трябва да води бащината дружина и затова се борят. И да не проповядват фалшиви учения. Също. Защото това е една от причината е фалшивите учения. Лесни, фалшиви. Сега тук аз не си спомням да съм казал, ама тук нали, Станислав ме обвинява, че съм казал, че в неговата църца играе рок-н-рол. Аз тази дума не си спомням да съм я употребил рок-н-рол. Но знаете ли какво означава рок-н-рол? Псовня на майка. Преведено на български е чиста псовня. Това значи рок-н-рол. Па ако искате, играйте каквото искате. А то е на такъв негърски там някакъв език. Продължаваме да се молиме, сега някаква сестра имала там откровение или че Бог ще даде 10 откровения. Вече станаха 6, още 4. И ако не се покаят там пещера, ще ги запердаш. Нещо може да се случи. Не дай си Боже, като в... Къде беше там? Северна България, какво стана там? Земетресението ги помете и... А и тук в Перник. Благодарим на Бога, че Перник нямаше жертви. Обаче аз бех в Долно Камарци, то е 50 и тук 30-40, близо 100 км. Така се е разлила къщата, че се е напукала цялата къщата. Господ не се шегува. Добре, продължаваме да се молим за села, градове. България, Господ да ни опази. По-натам. Моли се за глухота на някакви жени за ушите. Някакви жени за ушите се молим. А, две момиченца, да. И аз виждам едно момиче, така с дълги коси, в един момент косите му фракнаха. Явно нещо дойде към ушите като сила, като вятър. Като сила. Да. Господ да ги докосне тия момиченца, те вярват, но са ученички са. Така, за Ели, като се моли, едно петно черно. Черно не е, ами тъмно сиво. И нещо да се въпреща, се върти, върти и петното големо почна, оп, и се свива, и се свива, и се свива. Амин, да се свие това, което е там на щитовидната жлеза. И че са синовете на Кипчо, гледам брат Петре, два кораба от за кое това? За синовете на брат Кипчо. А, двамата синове. Два кораба от тия, от едно време с оръжията, седат двата така и се изстрелят. Дум, дум, гърмат се. Един друг. Ами Господ да ги помири, защото знаете какво пише, колко е приятно на Бога, на Бога братя да живеят в мир. Това е както това благоуханието, мирото, което слизаше по брадата на Арон. Така има благоухание пред Бога, когато двама брата си помагат, когато живеят в мир, а не когато водят войни и се карат. Кой е по-прав, кой е по... Приказвал съм и цяла нощ, един ден, то над 12 се препирахме с Христо Власев, кой е по-прав и той вика, добре, на тебе Бог ти
говори в сънища, моли се Господ да ти открие, да ти покаже, да види, че аз съм прав. И ще видиш, вика, че аз съм прав. А пък аз бях сигурен, че аз съм прав. И аз се моля и очаквах в сън да ми отговори Господ, но той ми отговори веднага. Нито ти си прав, нито Христо е прав. Щом се карате и двамата не сте прави. Кога ще бъдем прави? Когато се разбираме с любов. Тогава сме прави. Щом аз съм прав, аз съм прав. Нали доказваме с стихове от Библия. Тук пише така. Ама това па пише иначе. Пише, ама затова ли ни ги е дал Господ Словото Божие да се стреляме с стихове от Библия? Или да ги изпълнява. Добре, друг, има ли някой? Кажи, ела, брат. Емилия, тук ли е? Тя и се дават някои видения и после, като свърши службата, ме гони тук да ми ги каже. Сега се казват виденията, заради цялата църква, не за те не са за мене. Нали? Казвай. Значи в началото, като се представяше нуждите, т.е. като каза, моля те Господи, погледни нашите нужди или нещо такова, нещо като нож или сабя, не мога точно да определя, да. По-мъничко едно такова и около меч. Него нещо извито е така. А това, което е извито, пречи ли на саблята или... Ми не, около него е, около него е, не мога да го идентифицирам, но меча беше ясен. Ние представяме нуждите, представяме бележките, но ако тия хора не се покаят, не обърнат внимание, има Слово Божие, което казва. Всяко дърво, което не дава добър плод, отсича се и се хвърля в огън. Има и друго слово. Аз съм лозницата, отец ми е земеделица. Всяка пръчка, която не дава добър плод, отсича се и се хвърля в огън. Това е отсича се и се хвърля в огън. Нали, не искам никого да обиждам, но преди, може би миналата година, сънувах един сън, че върва по един път и един куп пръчки такива от лозница, приготвени за огън. И аз казвам, Господи, какви са тия пръчки? Това са много младежи по църквите, които не дават добър плод, вършат много грехове и ще бъдат изгорени. Сега си го спомням. Не дават никакъв плод, вършат много грехове, ходят на църква, но щом не дават добър плод, ще бъдат отрезани. Затова нека се огледаме ние, даваме ли някакъв плод? Нещо правим ли за Бога? Какво си дава душо за Него? Пееме там. Той нищо не иска. Не е така. Господ нищо не иска. Така ли? Идете по целия свят и благовествайте на всяка твар и проповядвайте на всяка твар. Иска ли? Ами иска. Защо? Ами за да спасяват души. Това е работа на църквата, а не да показваме колко ние сме по-правили от другата църква. Колко сме по-велики. А в църквата трябва да идват души да се спасяват. Макар че има проблеми, ето това момче, Бог действа, лека по лека, един по един. Нали? Бог допуска тия страдания. Добре, по-натам. И в промеждутъка, когато след това видение и когато започна за да. Страните да се молиме, там в Сирия и така нататък, като че ли имаше сърп и чук, но беше наясно. Е, в това промеждутъка. За страните? Да, малко преди това. Еми... Но беше наясно, не мога да кажа. Сега ние сме говорили сърп и чук. Това са масонски символи, които са прокълнати. Сърпа е символ на земеделието, да женат житото. Чука е на работника, да чука и така нататък. Обаче то е като символ е станало знаме на кого? И на убийци. Знаме на убийци. С това знаме сърп и чук се избили маса хора. Само повтарам, вие знаете, това от историята.
62 милиона души са избити в Русия. Аз го чух на Октябрийската революция, го изговори генерал Левет. Генерал Левет от руската, от съветската, руската армия. 62 милиона в революцията, контрреволюцията и борбата с бандитизма. Каква е тази борба с бандитизма? Всички българи ги заселиха там некъде по Кавказ. Защо? Защото са българи. Борба с бандитизъм. Ами тая кръв сега вика за отмъщение. Ами в Гърция знаете колко народ е загинал? И сега плащат там. Аз съм говорил с гърци. Партизани. Гърци. Пеха мои колеги там в завод 6 септември. Вика, отначало вика, като почнахме там да трепеме, не мога да спиме. Ужас! Ужас! А после вика, като избиеме там някои такива богаташи, хванеме се и играеме хорови. Е, това ми го е казвал грък. Играеме хоро, защото сме избили там някои по-заможни хора. Това се върши. Да не говорим какво са правили в България. А ние се молиме, Боже, благослови ги. Боже, благослови ги. Ами, ние се молиме не за тях, а се молиме за тия народи. Гърци, турци. В Истанбул има евангелска църква, има православна църква, в Одрин има църкви, в Измир има църкви. Християни, наши братя, турци, турци. Нали, тя тая негодуваше Сабина срещу мене, но тя ми се обажда по телефона и каза, брат Петре, тук в Измир има евангелска църква. Заповядайте на екскурзия, съберете се да обиколите църквите из Турция, да видите, че тук има евангелски църкви. Ами, ние се молиме, колкото се турци, ние знаем пред Бога нема елин, нема еврейн, нема грък, нема. Всички са едно в Христа Исуса. Не се поддавайте на тия ношения се. Настроения срещу турците. Да не говоря дали е Волен Сидеров, дали е някой друг. Все се омраза против турците. Това не е християнство. Това е антихристство. Антихриста се е омраза. Омраза срещу руснаци, омраза срещу турци, омраза срещу украинци, омраза срещу американци. Омраза, защото те били виновни. Нали? Те са ни виновни на нас, американци. Запомнете го един път завинаги и не ги слушайте. Нито турци, нито руснаци, нито украинци, нито американци, нито германци, нито гърци са ни виновни. Виновен е греха. Запомнете го. Греха на българския народ, това е виновен. Греха. Народа не иска да се каже. Не иска. Не иска. И си калкави, търси начин, ако може да мине между капките ви, не може да мине. Не може, ето ние виждаме, плаща се. Плаща се, майката бай, дъщерята болна. Бабата магьосница, внучката обладана, парализира. Ето, виждаме какво става. Това е истината, това е положението. Добре, давай натам. За Сирия, като се молехме един предмет на, нали, с по-тънка дръжка, за Сирия, за Сирия. Един предмет с по-тънка дръжка, основата му като чери беше ръбеста такава и около него се извива една змия, около този предмет. Еми, ви сега, да не е това змията в пустината, която Господ каза на Мойсей. Сирийците да погледнат на кръста, за да бъдат спасени. Както юдеите поглеждаха на змията и оня, който беше ухапан от змията, оставаше жив, така и те ще останат живи, ако погледнат на кръста. Господ ще ги защити, но трябва да се молят, трябва да викат пред Бога. Добре?
за домовете ни, като спомена тази дума, значи като че ги пак имаше сърп, обаче пред този сърп е една лопата, ето така. Лопата. Пред сърп. Ама сърпа не е много. Знаете какво се прави? Жъни се. А лопатата също не е много за предпочитане. Очистете домовете си, милички, очистете домовете си, защото ще дойде сърп и ще ни пожъне. Сега искам да ви помоля и сестра Ваня да я помоля да не се сърди там за вънка на масата. Книги, които са християнски, имате по 10 бройки, моля ви се, не ги държете по домовете си. Примерно, Евангелие, вие, Тимче, тука ли? Един чувал, сестра Ваня знае, на Симеонка. За какво ти са толкова Евангелие? За какво ти са толкова Библии? За какво ти са толкова Нови Завети? За какво ти стои това в къщата? Ами се права тука, казва, домашна група. А къщата една стая има, която е пълна 2/3 от стаята задръстена с книги. И там тя ще прави 3 души, не могат да седнат в стаята. Ще прави домашна група. Не ги държите тия книги, бе, раздайте ги на народа, бе, хора. Затова сега, тия, които носите тия книги, искам да се проверяват. Той, който носи тук книги, не да ги слага там, а да ги донесе тук да ги погледне. Защото може да почнете да носите яховистки. Тук беха донесли Библия, която беше яховистка. Некаква на мормоните Библия, която вътре е изопачена. Такава Библия пише си, че стражева кула. Еми, стражева кула печати и такива Библии, които са изопачени. Това нещо не го носете и не го давайте. Поглеждайте се или ги показвайте ги, за да ви кажем. Това може да го вземат хората, да го разнесат, да го раздадат. Но всичко трябва да се проверява. За да не станеме неволни разпространители на еретични писания. По-натам. За наследствена обремененост молихме ги сега? Не съм, да, молихме за наследствена. Ами нещо като кръвнина. Малка, да, кръвнина. Малка предна гума, като на тротинетка или на колело. Но малка гума, малко колело, пак което отпред. Еми тая наследствена обременелост върви с нас. И ние си, какво означава това? Както децата си играят с тия неща и с тия колелета, така и ние си играем с наследствена обременелост. Говорим си, така, абе има нещо. Ма не го вярваме и не го приемаме както трябва, да се отречеме. Кръвнина, знаете, нашите деди са ходили по фронтове, били са, проливали са кръв. Господи, почитам, обичам моите деди, но се отричам от греховете им, ако са извършили проливане на невинна кръв. Добре, по-натам. Когато помоля за изцеление на главоболие, нещо като висяща кука, която виси. Това за нора си молихме за главоболие. Не, за нея отделно. Иначе за нора някакви очертания на лице на жена. Все едно е нарисувано. Нарисувано. Какво ще означава тая кука на Ченгел? А това за куката е когато казва Господи, изцелявай главоболие. Когато на всичките изцелявай главоболие. Ами, куката означава, че тия хора, които са с главоболие, са се закачили за нещо. Закачили са. Едни са закачили за йога, едни са закачили за окултизъм, едни са закачили за баян и трябва да се откачат от там, за да им минат главите. Трябва да се откачат от там. Добре. Малко след молитвата за вероучението, ама не го записах на време, някакво око, което беше полупритворено с тънка вежда.
Но след вероучение. Да се вижда след вероучение. Еми Господ да им отвори очите на тия наши министри, управници, да разберат, че без вероучение натам върви България. Ще се трепат по пътищата, ще се трепат по ресторанти, ще се избиват. Това е. По-натам. Мисля, че и за лъжи учение нещо спомена. Да, то не беше много ясно, но беше като тъмни очила. Ами това е задачата на всички такива ереси, лъжливи учения. Задачата е да затъмнят светлината и да ни дадат тъмни очила и да ни плашат, че светлината може да ни ослепи, може да ни стане лошо, ми дай, носи си тия тъмни очила и не се притеснявай. Да. За Даниела, Даниела. Нещо като неясно беше, но като старинен кораб с платна и извито такова палуба, как се казва. Да попадне там в църква на вярващи, нали? Затова се молим за Даниела. Тя отива в Барселона на лечение, да попадне на вярващи лекари. За управниците, значи една глава на лъв, ето така се появи, нали, от нищото, една глава на лъв и после се промени в като балон от тия, дето ги спускат нагоре. Такъв шарен. Значи управници са като лъвове, ама са въздух под налягане. Нали, имат вид на лъвове, обаче въздух под налягане. Знаеме, всеки идва и почва да обещава. Това ще направим, онова ще направим. И след това виждаме какво става. Все по-голема скъпотия и все по-мизерен живот. Как се живее с 130 лева социална помощ тия болни хорица? Как? 4 лева чушки, 5 лева домати. Как да си плати тока, как да си плати водата, да си плати консумативите и после... Не може, все повече и повече растат цените. За тия, които работят и добре, ама тия сиромаси, и за тях трябва да помисли и този народ. Добре, по-натам има ли още? Значи спомена твоето тяло и твоята кръв на Господ Исус Христос и да? Като че имаше фигура на лебед, на птицата лебед. Красив лебед. Птицата лебед. Какъв е лебеда? Лебеда къв е? Гневлив ли е той? Не. Не е гневлив. Кротък, смирен, лебед, чист. Може ли лебеда да търпи да бъде оплескан в кали в ти? Не. Еми Господ иска неговата църква да бъде свята и чиста, без петно, без бръчка. Такава църква иска. Към това се стреми. Добре. Вани. И последно за дрехите, брат Куличев, като се помоли и мисля, че гонеш оттам всеки нечистоти и нещо като лице на вълк или лисица, някакво такова животно от семейство, кучета там. Може и чакава, не знам. Някакво животно. Внимавайте с тия дрехи, да не би да ви подведе лукавия. И да се заблуждавате, че можете да живеете в грах и да носите тия дрехи на хора, които живеят в грах, които баят, които занимават с магиосничество, с други неща и ще стане по-лошо. Защото, кажи. За тези дето не чуват някаква капитон колона, ма като че ли беше пуснат. За кои това? За тези дето не чуват. За тези, които не чуват. И тон колона. Тон колона. Искам да ви кажа нещо. Четах некъде в някакъв вестник ли, в интернет ли. 70% от младежите в Германия са с намален слух. И лекарите твърдат, че това е от рок-концертите.
говорете на децата си, на внуците си. По тия рок-концерти това се получава. Бум, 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 там и ти разбие главата. Сега не си спомням, сега нали брат Станислав казва, че аз съм казал, че на неговите събрания се играе рок. Рок-н-рол. Не си спомням, не имам спомен да съм казал такова нещо, защото не съм бил на неговите събрания. Аз не съм бил тук на негови събрания да видя, че играят. Но има такива събрания. Има такива събрания. Гледах по интернет. Едно събрание по интернет, така озаглавено, бесуването на сектантите. Един мъж върви, застане срещу некои от всички стоят вътре в църквата и той само ха! И той почва да скача, да се върти като помпал, да подскача нещо, което е нереално. Не може да го направи, ако това не го върти някакъв демон. И цялата църква се залива от смях. След това отиде преди, бух! И това айде и друга почва да сега. Е това е снимано и ни го показва. И аз го вярвам, че това не може да е Святия Дух. Извинявай. Не знам, не съм, не мога да кажа нищо добра, защото не съм бил на него и събрани. Бил съм на времето, там в, на Мадрид, където имаш. И нямаш и такива работи. Биха ли подскачали апостолите? Да. Така ли ще се търкалят по земята, ще подскачат, ще криват, а аз ще... Какво е това? Не може това да е Святия Дух. Святия Дух е свят, свят, чист, съвършен. Не може, това не е цирк. В цирка не вярвам да има Святия Дух.